старт. Здравейте, банда, и добре дошли в Comedy Club подкаст, хелоуинското издание. Аз съм Иван Кирков. Аз съм Боми, здравейте. Аз съм Пепикю. Аз съм Цицо. Иван, от коса си с 5 минути, брат. Бах ти ужаса, човек, бе. Аз не съм пригоден. Иван! Толкова си красив. Искам да видя колко така, време ще издържи. Добре, дайте сега. Добре дошли на всички зрители. А сега вече е време, след като чухме спулки музиката, време е да познаем кой какво е, хора. Откъде започваме? Искаш ли теб? Може ли аз да познаете какво си? Теб ли да познаваме? Ами да знам. Дайте да познаем Петя първо. Петя. Петя според майка ми. Не, слушай, според майката на Петя. Майка ми Петя така си ходи в тях. Вика, майка ме пита какво прави, викам, снимай ме и покажи тя. Ау, при Петинка на гости ли? Майка ми не вижда нищо нередно в обстановката. Аз съм си. Как да. Петя си е тя по домашно се облега. Аз така въпреш. Значи Петя се е маскирала като Петя, която ляга да спи или си готви нещо. Реално така домакинствам в да, ако не знаете, интересен факт за Петя, така си ходи вкъщи просто. Да. И това ми е истинската коса, другата е перук. Да, другата е перук. Добре, а като какво си закупи костюма? Ами, познайте. Цецка, познавай. Ами като немска сервитьорка от кръчма с вурстове. А защо сутиената е отгоре върху... Това не ми е сутиена, това ми е униформата с вестиорчицата. Ай, нашите сервитьорки да ги накараме така да има униформата. Боми трябва да ги накара. Боми трябва да ги накара на това нечия. Не трябва да ги кара. Реално. Ще им кажем, момичета, това не е курвенско? Това е униформа. Може би с тази перука можеш да ги накараш. Реално съм сервитьорка на Октоберфест, но да. Също така мога да бъда и доячка в Алпите. Абе, ние... Каква се чувства? Ние не проверихме, дали наистина сме онлайн, бе. Онлайн сме и имаме хора в чата. Онлайн ето ли звук? Сме? Имаме ли звук? Еба, си не мога да повярвам, има и звук, чувам го. Защото днес имаме и едно завръщане, освен всичко останало. Една легенда се... Геви се е маскирала като кого? Геви, кажи като кого се маскирала? Като мъж. За спешъл епизода на семейство. Ромбата се е маскирала това в мамка му. Геви се е маскирала като мамка ромба. Мамка му пребах всичко. Тега ще кажеш, че не си и доячка. Айде кажи си шегата, въпреки че е преба. Айде. Ще кажа, че Геви се е маскирала на нацепена батка. А, на ромба се е маскирала. Като човек, който слуша Джо Роган. Да, точно така. Румбата е само викам, Румба, имаш нещо за коса, беше най-гордия човек на света. Да, имам за коса. Наистина ли имаш за коса? Имам и парфюм, искаш ли парфюм? Румбата без вакса от тях не излиза никога. Румбата е винаги готов да е бе. Пък бой стартър пака на всякъде. Румбата е в стаята, като видя парфюм, че е оставено на масата. А има ли барче протеин? И протеиново барче. Между другото, в Пловдив, в Хасиендата, само единствено румбичката си е донесъл парфюмче, хавлийка. И ваксичка. Ваксичка, че... Другите миризляци. Само ромбата са по-държата. Добре, така. Значи, Петя, ти си като немска дойка, така ли да разбира? Дойка. Доячка. Доячка. Явно е обидно за... Я изпе една песен немска. Йоле, йоле, йоле. Известната немска песен. Добре. Как да се казвам? Хилда. Хилда. Олга. Олга е рускиня. Е, ма, добре. Цецка. Абе, цецки. Хилда, бе. Хилда Казасян, германката Хилда Казасян. Грета. Може да съм Герда. Гертруде. Гречен. Трябва да е нещо с гръ. Гретхен. Гретхен. Не. Аз мисля да си германката Хилда Казасян. Да, с такива корени съм. На Кардашиан на роднина. Да. Добре, Цецката сега да го познаваме. Няма да познай си никога. Аз мисля, че Цецката се е облякал като... Цецката! Като цецката на стероиди. Аз така си ходя в нас. Като Вирго. Принципно така си ходиш. Като какво? Като Вирго.
Миналата година. Но може би. Така ли? Така ли? Не, аз така го сметнах. Не, ти какво предположиш? Аз това, което предполагам, според мен ти дори не си се замислял, но трябва да си това. Най-вероятно, да. Може Денис би, Родман. Чакай. Ами, Румбата също ми го каза и ще да казвам, че това съм. Защото е по-яко от моето. Но реално. Обувките му трябва да, да покажат. Кроксовете, кроксовете издават ли нещо? Кроксовете издават. Не, не издават. Всъщност не, кроксовете... Може да си Post Malone също така. Но... Аз на Post Malone мислех, че да. Си, но... Да? Post Malone ли си? Не. Не. Български... Адесани... А, не. Адесани... Български. Е, да, представя, да. Български ли си? Може да съм всичките от тези хора, мога да съм тях. Български, добре, да давай ни подсказки сега. Ами от TV7 реалити предаване. От TV7 реалити предаване. Не съм гледал. Значи в TV7 има картицата. Да, и от картицата. Еми Денис Родман беше там. Така ли е, минаш там? Какво? Еми да, да. Да, между другото. Еш какъв бюджет. Аре да съм Денис Родман, защото е беше много беден тогава. Много по-мачва и много... Добре, чакайте сега. Чакайте. Май да. Кой си Цецка? Дай ни Жокер още един. Ами, обикаляха Европа двама човека. Моро и Жоро. Да, Моро. Как се казваха? Валя и Моро. Валя и Моро. И що ни каза аз да съм Валя? Еми тут... Добре. Може да сме просто в Германия сега. Да. Добре, хубаво. Боми? Да, здравейте. Дайте да познаем Боми коя е. Ами аз знам, няма ти да казвам. Wednesday. Не. Ме, грешен отговор. Ами, чудовищката на Франкенщайн. Ме, грешен отговор. Коя е тя, Петя, кажи ми? Забрах как се казваш. Ми сполучили в опита. Аз се знаех, не Доро, тя ми, какво беше? На съдебен дом. Аз съм Сали от The Nightmare Before Christmas. Сали. Да. Айде да гледаме The Nightmare Before Christmas, аз не съм го гледал. Сега ли? Watch party? Аз го гледах днес в офиса, докато работех. Работех. Добре, добре. Така, хубаво. И сега е да познаете и мен. Добре, значи... Така, първо обаче трябва Румбата да ме познае. Румба, Моро, кой съм? И Сали. Иги Поп. Бе, не. Емилия. Петка. Кой? Емилия. Е, това ми беше втория. Това е той да добро. Бъде Емилия, но той не пожела да бъде Емилия, защото не му се не беше, да кажа... не беше в настроение за мини жуп. Тук пише Legalize Чалга. Тъй, че... Браво, като пише Legalize Чайда. Чайна. Така. Значи, Емилия ми беше втория костюм, който щях да бъда, но не съм Емилия. Петя, кой съм? Кот с токалки. Не. Най-големия кошмар на Боми. Най-големия кошмар. Вярно, че е най-страшното, ама все пак. Кот с токалки е най-големия кошмар на Боми. Аз съм най-големия кошмар на себе си. Именно. Гала? Шеф Ешко Бешков, бе. Да, бе. Шеф Ешко Бешков съм. Наистина ли? Да, от мастър шеф. Оле, ма той така ли изглежда? Наистина така ли изглежда? Да, така изглежда. Ама трябва си вържиш чокинци отзад. Е, ето го. Не, не, вържи си косата, е косата така на ниско да. Мен бъмче. Какъв той так му се научи да има бетон? Той не беше ли с дълга коса, бе? Еми да, ама той си я връзва. И как се връзва косата? Ами няма, имаш ли ластик? О, хора, да имам... Ти без ластик ли искаш да се я вържиш? Без ластик ще... Ами не, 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 Иван ще се пребеш супер много. Добре, хубаво. Ето. Е, така, мале, добре ли къде отиде Иван, какво прави шеф Таралешков тук? Да. Бог, да. Това е моят най-голям кошмар, защото е на път да отнеме, да отнеме тези тинейджерките. Вече, вече са влюбени. Добре, че се маскира, сега да можем да ги върнем обратно. Да. Вече и тинейджерите ще хванем. Сега гледаш милиони тинейджерки прикрепени към екрана. Сега всичките тинейджери... А, какво прави шеф Ешко Бешко в предаването на Комеди Куба? А, къде е Иван Кирков? Защо е? Той не готвеше. Да, що го няма Иван Кирков? Как е живота с коса? Ох, много е гадно. Влиза ми в носа, влиза ми в газа, навсяка ми влиза отвратително е да имаш коса. Започна ли да имаш повече мнения за неща? Да. Ама виж сега как всичко те дразни и супер изнервен. Ами ти си изнервен поначало, защото ти влиза навсякъде. Ти трябва... Иване, добре дошъл Иване, сега в за този моя подкаст свят. Ще получаваш колкото тях пари. Представяш ли колкото си, ако кого? Ние бяхме колкото като Иван, всеки път като ни влезе коса в окото и да сме... И
да си мятаме костета. Не сте ли били така като бебета? Точно така сте били като малки с косата си. Добре, не ви ли влиза навсякъде? Аз в момента съм така, защото тая коса много ми влиза навсякъде. Истинската ти? Да. Добре, аз мисля, че съм готов. Добре. Ами, вече официално добре дошли в, в подкаста. Можем да се представим отново. Здравейте, аз съм шеф Ешко Бешков. Аз съм Сали. Хало, их бин Гречен. Аз съм Моро. А кърпата добре ли? Кърпата е от много злотица. Добре. Да. Да, пазиш. Да. Според Боми обаче не съм шеф Таралешков, а съм рокер. Пред мен си Емилия, човек. Аз така се представях. Някъв гей-рокер. Така се представях на трибута. Защо на Емилия. Защо гей-рокер, ма? Заради косата. Защото си прекалено стилен. Тая коса, в смисъл това е много добре поддържана коса. Това, ако да. Беше истинска коса, щеше всички жени щяха да ти завиждат. Да, човек много е добра. Много е добра, много обемна, много здрава изглежда. Малко проша, ти завиждам, защото моята... Тъж ме накарате така да схова по принцип, така ли? Ми доста достоверно изглеждаш, мъж. Много ти отива, но точно... Аз вярвам, че той изглежда така. А, да, смятам. И той е при то, но ти много отваря. Много ме кефи комбинацията между коса и брада. Това ми е любимото. А я махни очилата да видим така в естествения живот как изглеждаш. Искам да се целуваме. Дължествено стане. Помето е лесбийка вече. Малко ме е страх от теб. На майка ти приличаш, мама. На майка! Това е яко, между другото. Отвратително, защо приличам на майка? Ти приличаш на майка ти. Ти приличаш на майка ми. Затова искам да се целувам. Аз приличам на всички ваши майки. О, добре, хубаво. Аз се притеснявам от цвета на лицето ми малко. Ами перфектна си, okay. Можеш да избуташ цял подкаст. Разбира се, нямам проблем. Въпросът е YouTube да не ни банне канала. Не бе, не, синьо си се вижда. Окей си, бе. А има шевове също така, както каза Цецката. Да. Петя, донеси още една бира, бе. Ето. Особност на Петя. Не мога да стигна. Но ма кефи, че... Много добре взимаш бирите, бомбички. Но ма кефи, че сте сипали бира, колко бог да прости мъртите. Мисло, трябваше да държа наведнъж всички халби. Трябва да държа литър и половина бира и всички други бири. Добре. А, пише, че приличаш на Били Рей Сайрас, бащата на Майли Сайрас. Били Рей Сайрас, как беше писанта? Иван ми прилича на карибска пиратка, ми е любимата. Това оказва Тодор Атанасов. О, благодаря, Тодор, респект за теб. Кой ни подкрепя? На здраве. На здраве. Цецка, ти си избират. Мария ГГ, Ники Сноу, What? Запрян Попов, я служи студена, Станислав Милчев, Светослав Стоянов, Белослава... Текста четох. А, Светослав Стоянов иска да покажем Геви. Геви, ела да се покажеш на телевизора. Геви. Ревю на Геви. Геви ревю. Да, айде най-накрая. За Хелоуин ще покажем Геви. Чакай, къде? Те, не. Може да се докупила. На здраве. Прост. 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 Коза майка. На здраве. Светослав Стоянов ни подкрепя, а Белослава Чунчукова. Изглеждаме като хванати от Скуби-До. Да, между другото, като да. Като злодеите от Скуби-До изглеждаме в момента. Мама, се едно тече филм. Боми миналата година беше Дафне от Скуби-До. Виж сега. И тази година е тотално друга, но със същата. Си е купила абсолютно същата рокля като сама миналата. Сама съм си ушила тая рокля. Какво говориш? Това съм го правила сама. Майко, това ли цял ден си правила? Цял ден не. На работа е било. Първо гледах до Nightmare Before. За вдъхновение. И след това си уших туалетчето. Hard at work. Аз съм си поставила за цел на всеки Хелоуин вече, докато съм с червена коса, да избирам персонажи, които са с червена коса. И миналата година, като първа година с червена коса, избрах да съм Дафни. Цецки. Тя е с черна коса. С кафява коса. С черна. Да, сличих се просто. Омага. И това е втория персонаж, който правя, който е с червена коса. Не, вова.
Нямам търпение. Значи, благодаря за въпроса ти, Иван. Винаги ме. Как първият е? Винаги ме. Джесика Рабит, Сансата. След операцията. Добре. Кой друг? Джесика Рабит. А? Кой друг има червен? Джини Уизли. Да. А, да. Което е много. Който и да е от семейство Уизли, всъщност може да бъде. Рон Уизли може да бъде. Рон Уизли. Мога да съм Фред и Джордж. Си изрежа един. Нарисувай си една черта, просто и тук ще си Фред, тук си Джордж. Да. Мариана Минчева ни подкрепя с 5 лева. Благодарим, Мариана. Благодарим. Благодарение на хора като теб, този подкаст продължава да съществува. И да купае дъното ден след ден. DNN Драго е спонсор на Comedy Club от 22 месеца и 44 месеца е член в Patreon. Mm. 44 месеца? Така е написано. Това какво прави? Много? Близо 4 години. 48 да. Са 4 години. Майката на Ники Банков номер 2. А има две майки номер на Ники 2. Банков. Ще остана част те от това. Аз се запознах се с майката на Ники Банков в Варна всъщност. Да. Той е 20 годишен печага. Е, защо развараш магията? Не, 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 излагах. Той е... Няма да кажа. Кажеш, че ти не си шеф в Мастършеф. Майката на Ники Банков за рождение, за Хелоуин се е маскирала като 20 годишен печага. Да. А, точно добра. Така. Да. Да. Добре, давай нататък. Кой ще ни е подкрепил? Мега уди. Nobody knows. Е, така се поправят грешки. Мега добри сме. Няма нужда да режем. Грешки кой? Добре. Иван Грешки. Добре, значи, пичуме. Българския топ фулвет. Мислих си какви страшни истории да си разказвам. И ясно не се сещам. Аз се сещам, защото кое е най-страшните истории? Най-страшните истории са за духове и за място, където някой е умрял. А в тази сграда е от 1930 година. В тази стая, в която се намираме в момента, са умрели поне 3-4 човека. Век заклевам се, че в момента, в който го каза космите, ти е така с едно някакъв полах мина през тях. Да, ми почна да сърби косата. Трябваше да вземем тежки наркотици. Ай, вие как се чувствате, че Хелоуин не е български празник, ве? Как да не е български празник? Хана Спаро го е празнувал от този български празник. Баба ми го е празнувала. Откакто започнаха рекламите за Хелоуин, постоянно ми излизат някакви чичаци във Фейсбук, които са сърдити, така и писали под рекламата. Хелоуин плюс това не е български празник, нещастници. И винаги още... на всички такива искам да им пиша. Пичове, Коледа не е български празник. Да. Велик ден не е български празник. Да. Балмарт, а не, уит. Аз от малък го чувам това, като ходихме да обикаляме в Зора, като малки 5-6-7 годишни момченца и момченца, тогава се срещнахме с много скрупули по вратите. Първата година беше много от вратите. Плюха ли ви? Не, но ни гониха много често. Но ни даваха пари, защото не бяха подготвени за нещата. Ни даваха пари или орехи и ябълки. Това бяха нещата, които ни даваха. Оф, театапаци. И събрахме към 35 лева 6 деца и си ги разделим, което беше ореха? Супер много. Ами към 2 кила. 2 кила орехи, мача. 35 лева и 2 кила. Между другото, 2 кила орехи са по-скъпи от 35 лева. Ама с черупка или без черупка, защото това е много важно. Еми, 2 кила орехи с черупка са около 500 грама без черупка. Изгърбили са, на. Да, да, не очаквах нищо. Аз да кажа ли отново историята на Гера за Хелоуин? Как да. В Благоевград, като бяхме студентки, и да. Там обикалят дечицата. И ние нямахме лакомства да им дадем и Гера им наряза кебапчета. И се почерпила с кебапчета. Аз миналата година трябваше да оставя сладка или сладкиши пред това. А защо това. Трябваше? Предупредили защото... са те или? Ами не, защото вечерта на Хелоуин на Все свети се чу почукване на вратата ми и аз се направих на ударен. И след това се чукаше още и нямах нищо да отворя. Децата ме простиха и не ми направиха пакост. И сега тази година трябва да взема... А те трябва, че се сърат на вратата. Или нова. И аз първите... Ако не оставиш да, лакомство или кебапчета в случая да. На Гера... Да, просто никога не съм виждал второто. Първите три почукания, викам, човек, кой ми чука на вратата? Две години живея тук, никой не ми е чукал никога на вратата, ако става тук три пъти за една вечер. И после осъзнах защо е това и викам, ох, са... Но... Добре, защо на нас никога? Ще им взима. Защо на нас никога не ни е идвал дете на гости да чуят? Не живеете в квартал с деца. Ма те не могат влязат в хода.
Реално, мен винаги ми е било много интересно в България как се случва това, като повечето хора живеят в блок, който се заключва долу а и никой няма ти отвори. А където не се заключва, всички ги е страх да отворят, че може да е полиция или нещо. Децата идват! Примерно е виж цецките как не има отваря. Вашия вход не се ли е заключвал? Как са влезли децата? Това са децата на входа най-вероятно. Или ги пускат, или отварят вратата да е примерно на целия комплекс, дето е, може би отварят вратите, за да могат да минават. Нашия вход на всички живеещи входа децата им са над 60 години. Тоест, кебапчета по-добре. Добре, а какво ти правят, ако не им дадеш нищо? Ами, мисля, че имахме заплаха. 3-4 дни по-рано от днес. Цялата ни входна врата беше омазана с яйца. Беше много егната. Много. И мисля, че това е предупреждение, да, за да си знаем какво ще ни се случи, ако нямаме лакомства. Добре, айде да си поръчаме хелоуински лакомства да ядем сега след един час, като дойдат. Айде. Какви на кебапчета ли? Ами нещо сладко ми се яде, човек. Много ми се ядат сладки работи. Да. Без захар. Аз бих вечерял. Може ли сладка, сладка салата? Тепи имат тортички без захар. Сладка салата има. Винаги им правим реклама. Спрете има да ме питате. А? В Хепи. Не, аз също говорих просто. Но е добра. Виктор Стоянов ни подкрепи от 33 месеца. Тодор Атанасов ни подкрепя с 5 лева и казва, че Иван е като карибска пиратка. Добре, защо всички женски костюми са курвенски, всички мъжки костюми са транс? Транс? Или направо гей? Какво искаш да кажеш, че цецката е Никой гей? Не каза, че приличам на карибски пират. Трябваше да се облекате. Всички казаха, че приличам на карибска пиратка. Защото прическата ти е мега флоулес. Да. А пиратите, мъжете също с дълга коса. Можеш да приличам на Джак Спаро. Сега ще ни стрекнете за лука лайк на Емилия, според мен. Да. Аз не мога да конси на това нещо. Аз в момента съм облечен едновременно като Емилия, и менеджера на Емилия. Знаеш ли какво само ме притеснява и че не е от Емилия цялото нещо, не ми продава Емилия вайба. Е това шалче малко не е на Емилия. Шалчето е на менеджера на Емилия. На менеджера. Той с него... Ти си облечен като целия екип на Емилия. Той като слуша на Емилия песните, винаги се просълзява и е така... На мен и сега ми се... Слуша Снежанка, ли? Снежанка, да. Аз исках да се облечем. Но еми, как? Да. А имах... Исках да бъдем добре, Снежанка. Добре, ако имате целият ресурс на планетата в момента да бяхте облечени като нещо, което искате, какво щеше да е? Джудже. Как щеш да се облечеш като джудже? Просто е тук под масата ще стои. Да. Точно така. Я... Да, моля те, не го прави. Цецка! Ужас. Еми, сега някой може да имитира добре китаец, така че всичко ще бъде. Аз не го направих, защото мисля, че е неуместно, обаче цецката реши да покаже всичко. Оф, ужас. А защо си нямаме комедианти джуджета и приятели джуджета? Ами, хайде направи едно обявление, да се надъхат джуджетата, да, забавните джуджета да дойдат. Аз искам да имам най-добър приятел, който да е джудже и да ходим на всяка заедно. Ти искаш талисман. Това ще е като покемонът. Искам приятел. Ще може да си аж кешам. Но приятелят ти не ходи навсякъде с теб. А може ли да е? Ама този ще ходи. Кой е най-добрия приятел на човека? Кучето. Кучето какво прави? Ходи навсякъде с теб. Ти сравни джуджето с кучето ли? Не, най-добрия ми приятел. Да, кажи, Боми, тръгна нещо. Не, нищо. Не. Тук са да проваряме, кой ще го кенсъл на пръв. Да, аз само с външния си вид. Турбо ни подкрепя от 25 месеца. Плюс това, аз ще му бъда супер полезен. Защото навсякъде, като вървиш по улиците, навсякъде има огради. И джуджетите обикновено, като вървят по улиците, се чудят сега какво ли има зад оградата там отсреща. А аз мога да съм винаги с него и да погледна и да му кажа, тук няма нищо. Ти си неговия нищо. Съгледвач. Ти си съгледвача на джуджето. Да. Тоест той ще те командори напред нас. Ами ще ми моли за услуга. Тоест нали? Вие ще обиколите каже, всички огради. Иван Киркове, много искам да знам за тета ограда какво има. И аз ще кажа, има цветя в момента. Има. И той ще
ама какви цветя точно? Аз искам да знам какви цветя. Разкажи ми за цветята. И аз ще кажа ми, не ги знам, от тя белите с коронките и големите листа. Ами ако джуджето ти страда от тази фантазия? Ще трябва да го вдигаш. Не, не, ще го вдигаш над оградата да гледа. Ще го нося на конче. Ако имам най-добър приятел джудже, ще го нося на всяка на конче. Да. Ако ме заболя кръста. Един харнес ще се вземеш за джуджи. Що не си вземеш от нали тази от Ергена продаваш и бебеносещи такова? Може да се вземеш като... Какво? Прекаляваш. Е, в кенгуру ще го носиш. Не, не, не. Можеш в... такова... Not cool. За пистолет... Кубур за пистолет. Значи, това чудже става все по-малко. С така изминала секунда. Ще бъде яко да е облечено точно като теб. Да, ние ще си поръчваме мачин костюми. Ще имаш мини ми. Като в Джака си Ван влиза в фишен магазин и за джуджето малко сам. Мини Ванко. Иван отива в ресторант в хепито. Връща се от туалетната джуджето. Ще бъдем неразделни. Знаете ли коя ще ни бъде любимата песен? Коя? Един неразделни. Да. Винаги двама, винаги две усмихнати джуджета. Цели в прах и дръскотини. Знаеш, какво ще кара мини Ванко? Бо ми чакаш да ти кажа миниван. Аз ще карам миниван. Бо ми чакаш да ти кажа. Защо менсплейн? Да чета ли мога? Да, слушам. А какво? Какво слушаме? Кой ни е подкрепил? Имам много хора. Явор Абрашев ни подкрепя. Николова ни подкрепя. Явор пита дали утре ще сме така в клуба в 19.30 на шоуто. Да, Бомиш спи така. Със сигурност ще бъдем така утре в клуба. Не. Иван няма търпение да е. Иван, теб какво ти пречи да си така? Човек, тая коса е отвратителна. Супер елитен менеджер си така. Значи... Да. Така искам да учиш на поне една бизнес среща. Нямам търпение да ми окапе косата. Абе. Човек, ако учиш с косата. Това ще е супер яко да си правим някакви такива челенджи. Да. Звънят на това. Между другото, имам... Калфланд за фирмено парти. И учиваш е така. Отиваме е така. Не, но можеш да дойдеш така в комеди клуба като шеф под прикритие. Айде да снимаме утре шеф под прикритие айде, в комеди клуба. Айде. Да разбере. Айде. Айде. Добре, жду, това го правиха с Бачорски и много се оляха там преди време, мисля, че беше. Що какво направиха? Ми, не знам, не си спомням тогава като фирма, не ги гледах много, но си спомням, че бяха в нашия мол и много бяха кринч. А сега като каза челлендж, трябва да ми обясните как да си сложа рингтон на телефона, защото загубих бас и сега трябва една година да бъда с Исус и Качо 1000 пъти, като ми звъни телефона, но се договорих просто телефона ми да е на вибрация, но въпреки това трябва да си сложа тази песен. Как се прави това? Просто влизаш в сеттингс, напишеш рингтон. Ема как да си изтегля Исус и Качо? Какво сериозна да направя? Румбата ще го изтегли, после ще го прати. Какво, какво мислите за този челендж? Да бъда Give ли... Яде един път месо, виж бенгам мъжкия глас. А, да си пускам ли телефона на звук от тук нататък според вас? Да. А коя е песента? Аз не я знам тази. 1000 пъти... Ау, не. Да. Това е. Откъде знаеш такава песен, Петя? Кой не я знае тази песен? Аз не я знаех тази. Кой не знае? Омага. Кой не знае? Тя беше турбохит. Не съм. Е, сега миналата година. Нали? Yeah. Пропуснал съм го това. Георги Петров ни подкрепя. Благодарим, Жора. Ти се бати пича. Д3 ни подкрепя. С 3 лева и 33 стотинки. Това е много шеймващи към Д2 обаче. Що Д3? Мисли се, че е нещо повече от Д2. Да питай ги Д1, какво име. Кой друг ни подкрепи? Еминем имаше група Д12. Да. А, да. Къди Митрова подари членство на Христо. Респект, бе, ти си бати яката. Д3 пуска още 3 лева и 33 стотинки. Казва Иван, трябваше да е като папа, оставка на БФС. Мислих да съм като папа, между другото, но Боми ми отхвърли това. А?
До година ще бъда папа. Знаеш кой беше ми. Папа? Риана. Риана беше папа. Да, на Медгалата. Се обляха като папата. Да. Беше папа. Само, че Риана може би не знае, но тя няма право да бъде папата. Що Иван, кажи го... Защото когато с папата... Си бял. Като те изберат, сядаш на едно столче без отдолу, без нищо и всички кардинали трябва да минат отдолу верно. И да ти хванат ташаците и да проверят дали имаш ташаци. Ти знаеш ли реално дали няма ташаци реално? Еми, провери ли се явно имаш то ме от папа. Клиповете, които съм гледал, не съм ги забелязал. Но да зърната ги е втъкнала. Се а? Втъкнала ги е. Да, между другото, това е много хитро. Добре, продължаваме напред, пичове. Дайте да видим вашите най-спулки истории. Имате ли странен съсед? Защото ние имаме, аз показах днес на Петя, вратата на най-странния ни съсед, която цялата е покрита в паяжини. Тя целогодишно е украсена за Хелоуин. Да. О, аз сега го... Ама аз сега се запознах с неговото приятелче. О, да. Той си има... Да, да. Да, и най-добре. Беше доста... Ами, просто на вратата той се опитваше да излезе. Доста време. И такъв, така ма гледа, се едно спо... Вика, той Пешо ма прати за цигари, аз после трябва да се върна. Така ли беше облечена? Не, аз бях... Да прати за бира. Без перуката беше всичко друго облечена. Бях се случила. И... Кларк Кент. И викам, спокойно, аз ще ти сложа камъка да се върнеш той. Верно е. Такъв супер надъхан. Ей, научила си го на нова тактика ли? Ема той е приятел на Пешо. Петя, всичките приятели така, всички на Пешо ще ми се намъкнат да. В входа ми, сега. Не знам, беше пичага според мен. А, ти знаеш ли го Пешо? Нямам идея кой е. Ами... Знам само бабата от среща, дето ни кръщеше и почина. Рип. А, да, и, между другото. Рестипи, от тя беше много спорта. Оле! Те не знаят, разкажете на феновете за нея. Ами, да. Ние просто си чакаме долу пред студиото и всеки си гледа телефона, например, нещо, което се чува. Ей! Ей, момче! Какво правиш там? Защо си тук? И ето и на късано супер много. И кажи, ако не и върнеш, какво почва? Почва да те обижда, почва. Майка чеба! Ей, да, идиот, за това винаги идиот. Си махах и тя... Кво, нещо ме пита, какво правиш или нещо. Кой викам ми нищо. Тя и пита, кога ще дойдеш? Викам, ей сега след малко и се разбирахме и така. Да, ако си приятелски към нея, но Боми не ми даваше да бъда приятелски към нея. Що тя беше пичага? Защото е супер странно да си кръщите през терасата. И тя като не беше на кеф и вадеше една метла и почваше да думка по долния прозорец. Да, да. Бам. Да, и хвърляше неща на те отдолу, които са. Те имаха една лека козирка е така на терасата и им думтеше всичко по козирката. Беше много странно. Мислите ли, че тя е вече починала или се е пратили в някакъв... Ами аз подозирам, че може и да се е пратили, защото те първо преди тя да изчезне започнаха да правят изолация. Да. И може просто да са искали да освободят апартамента, или да го направят по-ново изолирано. Е. Може да е имала терминална болест и да са знаели точно кога ще умре. И да са не, казали, не. Да според мен да е някъде по-ран. Преместена в дом или в някоя гора. Добре, вие бихте ли живяли в жилище, в което знаеш, че тая бабичка е живяла 10 години, кръщяла е нон-стоп, и е умряла вътре в нея. Ама... Значи аз... Много си мисля за такива стари апартаменти, в които нали, ти го виждаш хубав е готин, но обаче не знаеш какво се е случвало там преди като теб. Този, например. Като този, например. А, тук не, да не знаем какво се е случвало тук. Може тук да е обипел Явров. Аз живея в нова кооперация, никой не е умирал. Да, обаче не знаеш какво се е случвало на земята. Е, то на всяка земя са умирали хора. В Мики Маус имаше веднъж един комик, където се оказа, че къщата на Доналд Дък и малките патета е построена върху старо индианско гробище. И беше много тегаво, защото индианците, духовете на индианците бяха там и си правеха най-различни пранкове. Неща. Просто нали си живееха там. И трябваше да се справя. Точно същото беше с Астерикс и Обеликс филмчето. Едно от изпитанията им беше, просто спете тази вечер тук. Да, то в момента има такива канали, YouTube канали, които са изградени около това да прекарват вечер в Haunted Place. Слави Клаша да прекарва вечер в Haunted Place. Така ли? Да. Ех, може ли да не прекара Слави Клаша? О, то е толкова смешно това. Това трябва го видиш. И то е, нищо не се случва и той само... Е така както стоим сега. Да.
както стои ми стан. Чухте ли го? Чухте ли го? И тръгва да тича на някъде човек. Човек има един канал, Overnight Channel в YouTube, където влизат в истински обитавани къщи. Влизаха в къща, където е колекционерска на всякакви обитавани предмети. Имат истинската кукла на Анабел там. Да, бе. Е такъв тип предмети не. Имат. Няма такъв да такъв тип да предмети стъпа. Имат. И е цялото е това нещо. Всеки един такъв предмет, който имаме тук, по 100 и обитаван. Са е такива предмети. Добре, ама как е обитаван? Какво означава? Ами как казваме, че е обитаван? Както е куклата на Анабел, се казва, че има кукла в нея, където нали, може да прави някакви работи и е хаунтвана, така имат някакъв друг предмет, който е примерно някакъв пръстен или нещо такова, където имат история, където са били. Те не се ли неутрализират, като са много на А, да бе, даже според мен. Аз гледах един епизод на това. Там, те се обединяват злите дълги сили. Епизодите, аз усещам страх в себе си и неприятни чувства, само като ги гледам тия предмети. А представете си какво е да си там. Значи Анабел даваха един близък кадър на Анабел, куклата истинската, тя е супер нелепа. И я гледам, цялото щастие от тялото ми са изкорми просто. Беше да. Много гадно. Това е по-скоро внушение. Да, ами аз си влязах в филма. Ами мен в момента ми е супер психарско тъпта Мона Лиза как ма гледа. Постоянно та гледа. Иска да нон-стоп ма гледа. Ми да, ма тя е някаква добричка. Аз никога не бих могла. Е колко да е добричка, човек? Под Мона е малко. Да. Малко брадата е липсва, за да е... А значи... Мона Лиза, не мислите ли, че в днешно време е една грозна жена? Да, тя нали не е рисувана уж като жена. Е, ако се погримира, мога да замяса. Няма вежди. Мона Лиза се измежди. Няма вежди, ама тогава това е било модерно. И аз нямам вежди в моя костюм. Ама имаш. Нямам. Аз ги виждам. Сали няма вежди, тихо Петя. Много си хубава мъж. Петя, не дей да... Нямаш вежди, да... това беше лъжа. Да, те харесвам. Какво ти има на ръката? Не виждам. Също можеш и да си мъртъв смърв. Да, мъртъв смърв също е окей. Не, но... Мъртвешко. Петя, установихме какво друго мога да бъда. Мога да бъда луничката емоджи. Да, виж лицето. А, о магата! Она тъмната луничка. Ох, да, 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 направи си такова емоджи. Аре, това ще е за 4 години емоджито. Айде, може. Ох, това ми е едно от любимите емоджита. Да, много е мръсно. Бялата и черната луничка, като се гледа, така това са ми любимите. Добре, кое ви е най-спуки, най-страшното нещо, което биха могли да ви накарат? В животите ли или в хелоинско нещо? Такова свръхестествено, кое би ти било най-страшното да се притесняваш? В някаква къща, която знам, че има история, или в някаква гора. Аха, да, защото знам, че се изгуба, защото съм смотана и няма да мога да се върна. Какво в гора? Да. Вечер е така в гора, човек. Майко, човек, вечер в гора ще е много страшно. Отвратително же е. Ще чувам някакви звуци. Няма да знам как да си намеря пътя, защото аз съм супер дезориентирана. Може да хвърляш такива хлебчета по пътя. Ама аз като не знам къде отивам, какво ще правя с тези хлебчета. Знаеш кой така е хвърлял? Знаеш ли кой така е хвърлял? Кой? Малечко Палечко. Какъв е Малечко Палечко? Не, Малечко Палечко. Ензел и Гретел. Ензел и Гретел. Жалко. Малечко Палечко не е ли също хвърлял? Не. Малечко Палечко е Малечка Палечка по принцип. Но... А? Хвърлял е женски герой това. Не бе, Малечко Палечко. Има и Малечка Палечка. Тя е гадже на Малечко Палечко. Мисля, че Малечко Палечко е гадже на Малечка Палечко. Не, Малечка е тотално отделна Малечка история. Малечка е главната героиня. Еми да, ти чува истинската приказка е за Малечко не, Палечко. Не, за жена е. За жена е, наистина. Тя живее в едни листа после. А Джеймс Малечко Палечко участва ли в приказката ами... за Малечко, Малечко Палечко? Мисля, че има собствен франчайз там. Малечко. Иван, ти само за Малечко Палечко си мислиш, то деве. Малечко Палечко. Бяха джуджета, не бяха вие малечки. Вие видели сте как ще има малечка палечка? Буквално това е приказката. Да. За малечка. Ханс Кристиан Андерсен. Малечка. Малък търсак. Айде. Мъквете. Има и малката малечка, кибрито палечка, продавачка. Бе. Всеки знае малечко палечко, бе. Вие видели сте, бе, хора. Не, не. Аз мисля, че Малечко Палечко е истинското, а Малечка Палечка са решили просто за да не се сърдят на мишлите. Шаро Перо, Малечко Палечко. А я напиши Малечка Палечка.
Така, приказката е следната. Живяли едно време дървар и дърварка. Те имали 7 деца, все момчета. Най-голямото било едва на 10 години. Ето това е другата най-малкото приказка. На 7. Дърварят и дърварката били много бедни и 7-те деца още повече затруднявали живота им. Никой от тях не можело да си изкарва хляба, а времената били много тежки. Мъчно им било и за това, че най-малкото било много слабичко и мълчаливо и толкова добродушно, че го смятали за глупаво. Когато се родило, детето било съвсем дребно, колкото един палец. Затова го нарекли за глупаво, малечко палечко. Да. Всички... Нещастното. То било мъченик в къщи. За всичко все него изкарвали виновно. А всъщност то било най-хитрото и най-досетливото от братята. И ако приказвало малко, слушало много. Дошла тежка година. Настъпил такъв голям глад, че бедните дървари решили да се отърват от синовете си. Една вечер, когато децата си легнали, мъжът седнал с жена си край огъня и със свито от болка сърце и казал: "Ти виждаш добре, че повече не можем да изхранваме децата си. Аз не бих могъл да гледам как умират от глад пред очите ми. Реших да ги заведем утре в гората и да ги оставим там. Това ще стане лесно, защото докато те си играят и събират съчки, ние ще избягаме незабелязано." Точно твой страх, Петя. Точно твой страх. Завели съм малечко палечко. Никога там. Никога няма хода да събирам сръчки. Е, Боми, yeah. Комери клуба почна вече да става много трудно да изхранваме нашите комедианти. Дай да закараме. На тимбилдинг на Витоша. Да събираме всички. Цецо, Петя, искате ли да възаведем? Някой чувал ли е за тамбелина? Не. Тамбелина, само че си чувал за тамбелина. Палечка! Палечка! Ама не е малечка. Ханс Кристиан Андерсен. Ама не е малечка. Не е малечка, тя е палечка. Тя е just палечка. Значи малечко, Демек, палечко. Това е като... Мисля, че приключи спора. Мисля, че ми дължите по едно извинение. Приемам вашето извинение. Слушам го. Извинението. Петя? Извинение? Оф. Аз се още смятам, че е малечка палечка. Така, какво пише тука? Ела да виж. Виждам. На второто. Малечка тире палечка. Очакваме извинение, Иван. Малечка палечка е грешно изписване на приказката палечка. Добре. Аз сега имах много страшна история преди да дойда тук. Бях на фитнес и трябваше да се изкъпя преди да дойде. Отидах в банята да се изкъпя, се връщам и целият ми шкаф беше заключен. А те се заключват с кодове. И си карам кода и не работи. И аз съм погащи пред заключения ми шкаф без нищо друго. И беше, стоях ете и пробвах си комбинацията погащи там. И казах на едно момче, може да учиш да извикаш от рецепцията хората, защото нали изглеждам така. И дойде някаква матка. Човек трябваше да излезеш като пич. Да, с погащи. Да. И дойде някаква матка. Бях погащи и маратонки. И дойде някаква матка и те видя по малечко палечко. Дойде някакъв пич с Маури от Люлин. И 10-15 е? Минути стоя. С какво? Какво значи това? Татуировките, че е трайбал татуировките на австралийските племена. Само, че не беше от Австралия. И дойде да ме отключа 15 минути, не мога ми отключа шкафа с някакви батерии, пробва там, с някакви кодове, техники и такова. И аз седя и съм и се опитвам да не го гледам, да не му гледам кода. И седя просто ете и... Той се опитва да не ти гледа писката. Да, и съм... Добре, че не съм от хората, които ходят по чурка в банята. И гледаме те и всичките в фитнеса, които влизат, се преобличат, минават и ма гледат и аз съм просто позарна стоя там и нищо не правя. Просто съм човека погащи в фитнеса, който стои и обикаля там. Добре вечер, от тук нататък. Аз стоя след така. Ами, не, да, без долната ръка стоях точно така и седя и те хората се преобличат и ма гледат и аз не правя нищо. Никаква дейност добре, нямам. Добре, от тук нататък вече винаги, като ходиш на фитнес, ще си вземаш една тениска и ни къси гъщета, ще си ги оставяш отвън, извън това, а другите случай. Неща ще си ги слагаш вътре, за всеки случай, ако пак стане така. Да. И беше много така. Да ми пада коса. И вече в тия 15 минути ми преминаха през главата 1000 стенания как трябва да стръгна да дойда по гащи тук и какво ще съм облечен тогава. И беше много нелеп. Да. Е, тогава щеш да си Уолтър Уайт.
А, да, ще да дойдеш като Walter White. Защо ми отключиха шкафа? А ти със телегарите ли бе? Аз нямах нищо, аз имах буквално хавлия. Буквално Walter White нямаше нищо като стана тогаш. Как ще дойда до тук? С какво? Аз нямам пари. Walter White както иде от пустинята Невада до Албакърки. Добре, good point. Да. Въобще. Тук мега немилна недрак. Да. Какво щеше да ми кажеш? А ти по бели гащи ли беше? С Walter White ли беше облеча? Черни гащи бяха. Добре, не ни показвай сега. Цецке. Жалко. Ники обаче, ако го заключат, ще бъде като Walter White. Добре, вие ако бяхте на мястото на такси... Първо, ако останеш в фитнеса по гащи, решиш да си тръгнеш просто. Никой не може да те спре да си тръгнеш. А да си дотренираш, защото си направил ръце, но не си правил още крака. Да, бе. И си казваш, платил съм 14 лева, загубих си багажа, поне да си дотренирам. Добре, дотренираш си. И след това какво правиш? Кога ще се дотренираш? Отиваш, Чакай. Дотренирам си, ама аз имам малко кардио да правя. Отивам да тичам на това. Бос по гащи. След това се вършвам с ескита пак. Боми идва на фитнес. И гледаш някакъв тичам по бели гащи върху. А такъв момент... Бели гащите с каква дължина са? Боксерки. Бели гащи. Напиши Walter White-ки, румба. Не, в такъв момент трябва да тренираш единствено на най-голямата кръгла топка, дето лягаш на нея и се чекнеш. Или на ечия хип екстеншн, деца е тъй. Да, да, да. Walter White-и напиши. И да, а реално то е нелегално аз да изляза така в обществото, нали? Смисъл, не мога да ходя по гащи. Мисля, че си е легално по гащи, защото реално, ако просто си на морето... Просто как ще те приеме? Ама ако си на морето... Ама хора... На морето е друго. На как ще убедя? Е дали ще го приберат куките, ако да е сега тръгне така? По някакъв начин. Ако си има лична карта в гащите, няма да го приберат. Да, трябва да са винаги личната карта в гащите. Е, няма, няма ли за ексхибиционизъм нещо да... Няма, той не си развява пишката, той си е по гащи. Добре. То по тая логика, курвичките, дето е тук им се вижда газа, трябва да ги приберат ченгетата. Ако жена тръгне само по гащи. Човек те е по без гащи, хората никой не ги. Че нашите гърди също са срамни. Еми да, ама не е... Окей, примерно повитушка по само по гащи мъж да тръгне. Еми... Реално си е окей, айде да го пробваме. Абе хора... Аз повитушка съм ходил е така облечен. В Стара Загора имаше ли го това, защото в Пловдив, не доскоро, но допреди някакви години си беше супер нормално момчетата си ходят голи до кръста, примерно като за е топо. За мен това е супер ужасно. Това го има в Зора. Но аз съм го използвала и даже това. И на центъра. Чакай, това. Какво? Аз съм го използвала това с ходенето до кръста гол. Моля. Защото... Защото когато бях втори клас, майка ми ме подстригваше и бях с къса коса. Когато си втори клас, си използвала привилегиите да, на момченцата. Да. И един ден реших да изляза без тениска. Беше едно от най-добрите ми решения. Оле, това ти е последния път, който си била без тениска. От малка си мръсница. Защо? Защото ми беше горещо. Ама си казва, сега ще изляза по зърна. Ами да, обаче второкласнически зърна, то нищо не означава. Зърната във втори клас. Те майките ги пускат на морето без гащи даже. Мен това ми е много некомфортно. А и на мен не е изключително. Колко е голямо детето? Ами колкото мен горе. Човек, вече в момента искам да съм по гащи, да трябва да свикна такси без пари. Това ще е бахти. Трябва да го убедя. Добре, нека да се върнем на фитнеса. Трябва да го убедя. Значи излизаш от фитнеса, излизаш на улицата. По гащи си. Да. Какво правиш? Хващаш градски транспорт? Спирам първата кола, такси, която е. Ти нямаш пари за такси, нали? Не, просто излизам на пътя и спирам първата... Но можеш да им правиш свирка, примерно. Е, такси най-добре. За мен най-логично е да... Но таксито ще качи ли? Таксиметровите, буквално всеки таксиметров, при когото се кача, постоянно винаги се оплаква. Ох! Писна ми вече. Писна ми, една не си е платила, само свирки. Писна ми вече. Добре, това е истина ли? Не. Може би преди 10 години, да. Не е истина ми, това. Не човек. Знам, адски много са се оплаквали, Петя. Нямахме подкаст таксиметр. Имахме с Васко. Не го ли питахме тогава? Васил Дейли. Все едно, ако го питаш и той ще каже истина. Той каза, че част от историите са истина, наистина. Каза, че при него рядко се случва. Да, но не е като да не мога да вземе пари от свирки. Нали?
Ами, човек... Тото всяка жена умира да духа на бакшиш. Най-хубавото. Тя да. Не умира да му духа, ама ако живее като чак в Люлин да и не се дават 13,80. Да, ще духаш. 13,80. Майко хора, най-големия ми грях. Един от най-големите ми... Не, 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 не. Нямах 15 лева един път. Не, не е това. Всъщност да. Така започва историята, но като малко много често правих бомби на таксицата. Съжалявам. Публично се извинявам на всички, които... Но бях малка и глупава. Те таксита в момента са много добре. Ей, що ми се извини, Петя, много хубаво. Да, даже един на нова година го бях запалила. Има чакаше много време и... Аз само веднъж съм обмисляла да направя бомба на таксито, но той ме закара до нас. В смисъл, да, така не се прави, да. Нали, аз просто нямах пари в нас, mm-hmm. в мен и трябваше да вляза до нас mm-hmm. и да сляза додолу да платя. Честно. Супер, окей. Okay. Си помислях, нали, като се кача горе, защо трябва да слизам отново? Аз винаги съм си мислил с Боми, като сме в чужбина, в град, който никога повече няма да дойдем в живота си. Примерно Рим или Албанско, как се казваше? Албанския Рим. Тирана. Или къде другаде, или в Скопие. И отиваш там, никога повече няма да дойдеш. Кое те мотивира да си платиш сметката? Е, за да не ма пречукат Чувиш, някакви да, албанци. Да. Няма, Албания примерно, няма. Албания ли не съм да ходя там. Върн, че... Май сме направили много рисков ход, като... Но това за спича съм си умислил, аз постоянно дали да не ги избомбяте и... Еми, много е като гадно. Като ги избомбваш, какво... Еми, примерно, то даже не съм била винаги сама. Примерно с някоя приятелка. Даже и искаме да отидем от еди си кой квартал до друг квартал, ще ходим на някакъв купон и викаме такси. И казваме, сега, нали, само скачим, трябва да вземем един багаж, продължаваме на следващия адрес. И скачваме да вземем багажа и си оставяме на купона. А той знае къде, може да дойде да ви дръпне. Не, не знае. Да ви търси. Ми не, защото ние сме в блок с сумати апартаменти, човек. Той не и може. И само в един има купон. Еми да, ама ако е някакъв злобен, ще изчака, докато не си тръгне. Петя, късмет сте изкарали. Да. Ами да, много, за много неща съм благодарна, че съм оцеляла до сега, но съжалявам още веднъж на всички таксиджи. Затова сега оставям бакшиш. Аз бях за да си изкупя вината. Бях на косъм да избомбя един, който беше след един от подкастите, снимахме преди няколко дни даже. И си викам такси да се прибера по-бързо до нас. И пича ми вика... Да потвърдя само поръчката, викам, да, няма проблеми, нали? Е, сега идвам до 5 минути. И аз гледам, той е в Левски Г. И си викам, сигурен, че до 5 минути дойш. Да бе, човек, до 5 минути, ако не съм тук, няма какво да станеш, до 5 минути съм, аз съм много близо до тебе, не го гледай той. Викам, добре, хубаво. 25 минути го чаках, докато не стигна до близък квартал. Половин час го чаках. И съм някакъв, и аз вече на 15 минути съм някакъв, сега ще тръгна. И почна да викам някакви таксита, да, нали, да спрат. Две таксита не ми спряха, просто други. Викам, Ариш, ще го изчакам. Върни шеф Таралешков. Знаех си, че си влюбена. И се качих и той вика, извинявай, че закъснях и аз не му говори през целия път. Аз не му се подстрижа така. Смятах, струваше над 10 лева, какво щеш да е. Да си отрежеш бретон ли мислиш? Еми малко бретонче. Че много ангажиращ. Е, не. Той е това настрани. Не. Аз даже Бомито беше с бретон по едно. Не, бретон в момента. Ама съм го прибрала, сега не може да се види. Много си хубава. Благодаря. И какво за такси? И ти си много хубава. Благодаря ти, Петя. Колко пари искаш да спиш така? А? За колко пари би спал така? Е, то е гадно. За 6000 лева бих спал така. Абе да. За 5000 не бих. За 6 лева бих го направил. Баси. Е, да спил с това голяма работа. Един ден сън ще ми се наруши. Поне 10. Значи, давам 6 лева да спиш тази вечер да след тази перука. Е, не, сега... Аре, 12. От мен също 6. Не. Как ще разберете? Снимки. А ще пуснеш лайф? Лайф? Как спа 8 часа? Ама в OnlyFans. Между другото, много е сладко някой да така. Как спиш?
Да, в интернет. В интернет. 8 часа. Реално, ако взимам пари за това, ще го направя, човек. Ами ще вземеш 18 лева. Е, не, някакви по-хубави пари. 20. Добре, значи, когато някой каже в подкаста нещо, това нещо трябва да се изпълнява. Искаш да пуснем лайв как спа 8 часа. Сега ще ми пуснеш на мен 8 часа с перуката 6 лева получаваш. Не, не, не. Няма не. Вече като... Значи, има такова правило. Ако си написал цена за нещо аз и дойде клиента... Аз съм я написала. Тя току-що съобщи публично в интернет я има. Значи, използвах ако... ирония и сарказъм, не, докато не, не, го казвах. Не, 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 не. Ирония и сарказъм, знаеш къде отидат? В панделата. Така, че... Okay. Или в суса. Така че, никаква ирония, никакъв сарказъм. 6 лева каза, сега клиентът ти, ние с цецката, да, ще ти платим 6 лева. И ти ще трябва да спиш тази вечер. Може да ти викнем КЗК. Ще викнем КЗК. Не, затова ли беше този договор сега? Да. Да се продавам за 6 лева тук. Не. Лайвстрима, пепи. Феновете да кажат. Петя каза дума, голяма дума каза. Какво ли ще кажат нашите фенове? Значи, нашите фенове са казали отдавна. Те не са сирджи. Както, както те не искат поговорка, да гледат как се мъчим. Както е казал българския народ, голям хуй лъпни, голяма дума не казва. Нека голям да хуй лъпни, голяма зрителите. Пишка не баре. Може ли да ги поздравим? Да. Боряна Костова ни подкрепя от 35 месеца. Добре, аз съм много впечатлен и много благодарен на всички, които толкова дълго време ни подкрепят. Това е наистина нечовешко. D3 ни подкрепя с 3.34 този път. Благодарим. Що развали хубавата сума? D3 е от CS-а. Ще дам повече, защото съм повече от D2. А D3 е Dust тройката ли бе? Dust тройката е. Някой се кефи на Dust тройката достатъчно, че да има името. Не има му да е, да. Нека да Къди Митрова ни подкрепя. Стоян Жеков ни подкрепя и казва, че сме много добре облечени. Благодарим. Александър Котрулев ни подкрепя от 23 месеца. Благодаря. Къди Митрова отново и пише... Иван се е маскирал като коцето калки. Диана Болджиева ни подкрепя. Бойчев ни подкрепя. Стана част от бандата. И... Християн Братоев ни подкрепя с Арс 500 Арс пари. Какво е Арс? Не знам, сега ще разберем. Аз към най-такова. Такова. Това ми на мен е много. Арабски някакви. Арс. И ако имаме арабски фен, ще е яко. Да, ре, някой много богат арабски фен. Няма шега. Шеф Петро да ме влюбим. Аржентинско песо. 500. Колко е това? Конвертирай в лева. Чекай. 3 лева. 3 лева ли? Аржентински песо. То биджин. 500 ли не е черпил? 500, да. Добре, на ами виж колко газарско е да имаш песо. 2 лева и 63 стотинки. Но е ако да имаш песо. 500 песоса. Искам да си плащам в песоси. Ние имаме песоси. Подариха ни фенове песоси. Да, да. Имаме фенове, нашите фенове от Канада, които мислих, че са от Калифорния. Обратното. От Калифорния са, пък аз мислих, че са от Канада. Да. Добре, защо съм запомнил, че са от Канада? Защо си мислиш за хора, че са от Канада? А? Защо от Канада? Защото бях много впечатлен. От Калифорния нямаше да съм чак толкова впечатлен. От Калифорния си втори. От Канада бях на... Ох, господи! Мраза тая коса! Бах ти ужаса! Добре, че го капа преди. Да. Иван, пие месваш. А? Пие месваш. Представи си също това нещо, че 40 градуса жега и си вцикал. Аааа! Представяш се. Оценяваш ли повече ролята на жените в обществото? Ама трябва! Трябва! Така добре ли са? Ей, Елена! Елена! Я дигни още малко молята. Сега съм... Сама по-смешно. Сега сме на сузаните. Това въобще не е фанилиарно. Много макиви това. Много ми е смешно. Я кажи Луцифер и Буда. Това въобще не е хумористично. Пържаш на Спонжбоб. Ето Сузанита. Сузанита. Елена от Ергена съм аз. Да. Защото съм стилна и изискана дама.
и съм феминистка. Добре. Хора... Момичета, ние трябва да се подкрепяме една друга. Да. Точно така. Да схвърлим този мъж, женомразец от тук. Не бъдете такива. Който кълчър или апро приятва нас, жените, виж? Има перли. Репрезентирам женската аудитория. Да. Аз съм обиден на феминист. Но ти гледам чело. Не мога да отлепя поглед от темето. Бай ти акта съм. Си почи пичаш на маги хълва. Разликата между Емилия и маги е чело. Махни шапчето и си маги. Да. Чакай, я дай другата камера, румба. Оле! Пет неща в едно. Оле, край! Бъй ти, ако са... Чекай, че тя чува. Значи, тук мина от, днеска от един успешен шоумен до друг. Да. Беше Слави, вече си маги. И минах през един неуспешен кот с тукалки. Котсто Боми, е супер успешен за Боми. Котсто е на Боми най-големия враг в живота. Знам. И сега съвсем близо до нас ще пее заедно с жена си и детето си. И отсвъка от целия квартал в плакати с неговото лице. Аре да ходим да го слушаме. Да. Ама само безплатни плакати. Примерно на млекарницата някакъв е сложил... черно-бели принтер. Да, където е гъбата, обаче се лечи, че не са лепени от професионалисти, а той си ги е лепил с стикс. Да. Хоумейт плакати. Ама добре, мен е тъпо така да му се смеем, че използва тиксо. Така е. Като е обидил Бомито, така е. Какво да правим? Харма. Той има ангелски глас. Не бих казала. Своя свят на любовта. Ла-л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 а. Това никога път няма да спредай смешно, човек. Пе, кот с тукалки, бе, човек. Буквално, каквото и да кажеш, ако се давиш в косми, аргументите ти са невалидни. Човек, сега ми за приличен се носи от лайт чикс, те така смятаха перуките, супер недъгаво. А кот с тукалки, защо е решил това да му е стила за пене? Човек, буквално в екрана е маги. Да. Кандал. С измита коса. Заради якето. Якето те издава. Да. И обувките. Маги хълва джан ходи с такива обувки. Хора, искам... Родителите на малечко палечко ходят с такива обувки. Знаеш ли, до година ще се маскирам като маги хълва джан. Знаеш как? Как? Ще накарам бебо да му вземе от гардероба някакви дрехи да ми ги донесе. Той сигурно като тебе има един аутфит за цялата година. Да, той е поредния Доналд Дък. Боми, маскирай са ти на Хилда и говори, ето така. Ако Хилда си направи косата червена до година, ще бъдам против. 100% Хилда Казасян в своята история е имала период с червена коса. Със сигурност. Да. Ама чакай, тя Хилда не му е, тя жена бе. Аз се ги слагам двамата, че са мъж и жена. А да, ние го взехме въобще, никой не са... Е, що тогава е Казасян и тя? Ми, той не е Казасян. Маги хълва джан е. Оф, това беше, не беше от наша Клюки страна коректно. Клюки 5 години. Да. Лъбисичката Кардашиан. Кардашиан. Извинявай, Хилда, аз съм просто твърде голям продуцент на телевизионни предавания. Вече бъркам всичките участнички. И предаванията също. И дали Маги хълва джан има толкова много предавания, че си ги бърка и не може. Винаги знае на Исус, брат, аз съм сигурен, че колко предавания има. Ако питаш Маги хълва джан, кога ами... да са по новата. В момента активни. В момента май няма. Е, как има да е? Рачков играе игри. Рачков играе игри. Твоето любимо предаване. Що ме питаш? Това ми е най-зловещата история на мен. Питахте ме. Това е любимото предаване това. Ето това ми е най-зловещата история. И най-големия страх в живота. Защо? Те само и казват, Петя, сега какво ще е забавно? Знаеш какво ще е много забавно, Петя? Ще вържим се нова жест за Учи Бачвар. Ти бързака, човек. Нека да преминем напред. Аз се съсещам, я припомни на фендовете какво. По-добре, Цеци, аз затова те обичам. Ти не помниш да лошите не... ми да прояви. Да не е в шоуто на Рачков, къде беше? Ех, мамка.
Не, беше много... Беше гочина, аз се забавлих. Ти и Геро бяхте гочини. Аз имам едно признание да направя. Слушам. Не го гледа. Благодаря. А кажи твоите приятелки, какво казаха? Ами те се скефиха между другото. Те не са като нас зли ученични кокари. Защо сме такива гарни? Защо сме такива гарни? Значи трябва да правим добри, че са кефи на някакви клинични неща, ли? Що не сме Дисниленд хора, ми сме такива истински хора. Робота, какво се подхилква там? Румбичка, кажи се, бе. Що смеш, бе? Какво смеш, кажи. Чак се задави. Мен ли се смеш? Иван все повече прилича в косата на Голъм. На кого? Голъм. Смигъл. На Голъм. Да. Май преш. Ама не, не трябва да се смеш. Не, не си го давай. На Амгъл ли, бе? Да. Амгъл. На Смигъл. Да. А той как го нарича? Голъм. Как? Това му Голъм. Е името преди да стане... Да. Май преш. Смигъл. Не знам. Смигъл. Голъм е, Голъм е като вече... Не. Смигъл е като е хоббит. Голъм е на български. А не, Амгъл е на български. Голъм е на английски. Да. Всъщност да. What he said. Голъм специалиста на... Аз съм чела само българската версия, където Фродо Бегинс е... Фродо Торбинс. Ти цялата ми фамилия са супер зле там. Торбинс! Да, всичко беше преведено. Но и Амгъл е Амгъл. Да. Ама е магично такова. Не е като Хари Потърските преводи, някои деца, някои нелепи. А, или като Game of Thrones преводите. Остър камък, какво беше? И Кралски черток. Е, Кралски черток е гочено. На български е гочено. Мен ма кив. То как беше на... Джон Сняк. King's Landing. Джон Сняк. Джон Сняк. Това е безумие. Така ли са го превеждали? Да. Не. Да, Джон Сняк. И еди кой си пясък. А що не е Иван, защото Джон е английското за името Иван. Еми, не е ли Айван? Не. Не. Тоест Иван Сняк. Иван Сняк. Иван Снежев. Значи Иван Сняк може да си в момента. Те в Ники Сноу Жеко го превеждат. Жеко. Да. Жеко. Да, Ники Сноу има доста готини преводи за всичко. Ники Сноу е... Жики Сноу. Хора, искам да ви призва да вдигнем нашите чаши. Айде. Хайде. За да налеем на цецка. Това, че аз днес съм... Книжка. Наполовина шофьор. Честито, бе! Взех си листовките днес. Е, браво, цецка, браво. Три грешки. И съм много... А колко максимум? Три грешки. Да. Пет. Пет грешки можеш, не, или? 10 точки можеш да нямаш. Аз нямам 6 точки. Браво, бе. Е това е. Можеш да нямаш. Е това е човек от моето даскал. Браво. Браво. Благодаря. Браво, цети. Сега се тая бира се качвам на колата си. Та бира има вкусна марихуана. Невъзможно да не си вземеш листовката, нали? Моля? Ми... Какво? Е, как ще не е? Буквално всичките ти приятелки бяха по няколко пъти. Не. Ако опитваш много... Моите приятелки всичките са късани по 3-4 пъти на кормуването. Но листовките си ги взимат всички. А имаше днеска иззам от залата. Имаше най-тъпата пача на света. Значи те са 4 приятелки. И три от тях взимат изпита и са супер щастливи. Четвъртата не и започва да реве веднага, като пъта пача, която е. И съсипа кефа на трите други момичета. Просто... А другите вместо да се радват, трябва да отчават. Ама другите са някакви, ездехме го, майко, ще се обадя на майка ми. И я гледат само другите как е. Съм много проста. И седнаха всичките на един тротуарите и някакви, ама няма проблеми, ще се... Какво не си взела листовки? Но ма кефи, малко... че момичета плачат за глупости. Но и бяха техните приятелки се чувстват за глупостите и не им казват, айде ма, стигни се, курво, да. Това са глупости. Ами точно така. Ако някой седне да реве до теб, ти какво ще направиш? Няма аз бях на косъм да отиде и да я кажа. Ако реве, защото има двойка, ще му кажа, стигни се, курво. Ако реве, защото глупости. Има... Сега служи кученце, тук перукта и стана много тегав. Какво? Няма да кажеш, стигни се, курво. Ще кажа. Кажа. Айде кажа, запишем път на листовки, как не се очуваш, имаш двойка утре. Между другото, дали мога ги изкараме така без тотално да знам. Не, няма как. Аз мислех също нещо и няма. Що? Айде, запишете ма да пробваме. Със всички там един изпит да направиш. Добре, Петя, аз не мога ги изкарам. Аз съм толкова дълго време не, в кола. Аз много добре се возя в кола.
Мисля, така, че съм перфектния возяч в кола. Задавам ви въпрос. Имате една пресечена и една непресечена линия. Какво става? Какво можете да правите? Какво означава една пресечена линия? Ето. Е, можеш да караш на къде отиват линиите. Аз имам предимство, ако съм дясно. Не. Втори въпрос. Не, чакай, въпрос. Чакай. Имате две двойно пресечена линия. Какво можете да правите? Две двойно пресечени. Една тоест, двойно така пресечена. Така и така. На хаштаг, като професионален пътник, ти си виждал хаштаг за полицата. Двойка, мога, сега сайта да ревете. Мога да преминавам от едното да път плътно в другото. Това е така. Така, от кое в кое? От, сега ще кажа, от дясното в лявото. А от лявото в дясното? Не, защото има само една пресечена линия. Не, защото има две пресечени. А, две ли? На първия въпрос на Иван отговора е това. Добре. Okay. Ами аз това казах, че си с предимство, ако си в дясно. Не. Ти говориш за правилност на дясно стоящия. Буквално просто казвате думи от шофьорлъка. От шофирането. Думи. Предимство, дясно, линии. Аз казах плътно. Когато има линии... Чули на Боми израз? Когато има линии, ти имаш предимство в дясно. Да. Добре, питай ме някой друг знак. Да, малко по-нормален въпрос. Какви сте линии? Добре. Имаме кръстовище. Имаме кръстовище. Да. Добре. От всички страни има коли. Няма знаци на кръстовището. От дясно. Кое от дясно? Боми, от дясно. Тя не знае опциите. Не, има той от ляво, обминава първи. Скъсана си, добре. От дясно имам, ако съм от дясно имам предимство. Добре, има от четирите има кола. И винаги има дясно. От най-дясното. Ами да. Кое ти е най-дясното? Ами търся да има... Дали има... Ждрут на този въпрос, аз нямам отговор. Търся дали има знака с... Кой ще бъде от дясно? Нямаш дясно, седяш. Ами тоже. Кажете, Боми. Ако има знака с ромпчето... Казахме, че го няма. Боми си има един знак с ромпче. Бари си... Добре, на кръстовището няма никакви... Боми си вади ромпчето на кръстовището. Ето знам как съм минал. А вие разбирате ли от регулировчик? Да, разбирам. Горе-долу. Цецката повече от мен. Щеш му... Да, мога да ти ги изиграя. Какво е? Ти днес имаш ли регулировчик? Има, да. Ама истински човек? Да. Не, на картинка. Аз толкова отдавна... Там да ги спитам. Аз тр да, супер, и на регулировка и на монитора влязам. Работи с стриптизиорка, да, като да. Не изпита влезе, а сега ще влезе регулировка. Да. А работиш фейк регулировка. Ема не, той влиза така. Не, чакай, не, Цеци! Не го чакай, прави това! Не, той. Чакай, Цецка, слушай сега. Вие отивате на изпит. Регулировчика вече е там. И ти директно отваряш вратата и влизаш. О, скъсан си. Да, къде тръгваш? Аз бях застанал така, да, пак. И това ще е много. Шаолинските катаджи. Които по шаолински тертип изпитват за шофьорска книжка. Аз това си мислех дали няма да е флекс да отида на колата ми, с колата ми на шофьорския изпит сега в момента. Примерно, ако си купя кола и нямам книжка, да отида просто ете. Как ще отидеш? Еми, то никой не... Ако не ма спрат, не е нелегално. Не могат да му вземат колата. Е, да, да, ама някакво лошо впечатление. Да, лошо впечатление. Добре, дай да се върнем много. Да, айде, защото нищо не научих за шофирането от този разговор. Когато няма знаци, този, който седи от дясно, е с предимство. Точно така, да. Проблема е, че ако от четирите края идва човек, винаги имаш дясно. Еми, започва да се пробва. И не знам отговора на този въпрос дори и аз. Кой е първи ли? Кой е първи? Ние сме реално едно кръстовище. Ами, зависи на мен Боми ми е от дясно, на Боми ти си от дясно, на теб Цецката. И всички искаме. Ти си на Цецката от дясно, а на теб Боми ти е от дясно. Ако всички са направо, е едно правило. Мексикан стендъф се казва. И демек, какво правим? Ами, зависи в какви посоки на движение завиват. Ако се движат направо, тогава е очевидно. Всички се движат направо. Според мен трябва да слезем всички от колите и да видим кой. И да се разберем. Ние сме на кръстовище в момента. Ето това е типичният въпрос. Еба си. Има
Слизаме от колите и ако аз съм, кола... И виждаме, примерно сега ние сме жени. Реално, който бърза най-много. Пуснете. Искам да захапя шортите. Ами, реално, който бърза най-много. Еми да, ако примерно някой на задната седалка ражда. Какво, няма да го бачнете ли? Нома кефи, искам да отговаряш на един тест за коли. Просто ще най-много ще е смешно. Защото въпросите са точно като за теб. Благодаря. Мисля, че Петя ще е първия с... сложни и метафизични. Просто, ако не зна... Те са написани супер специфично. Ако оставиш въображението си да играе малко, може да измислиш най-яките неща на света. А, имаше едно много яко меме в така страница за хора, дето учат право. И, нали, аз като адвокат и главната защита ти е, а, господин съдия, плюс това не бяхте там, не знаете какво стана. Пък. Да, еми това е, да. Добре, какъв е отговора в тази ситуация? Какво се случва? Ако всички са, ако те не знаят, право и са на кръстовище, еднозначно. Ами... Ох, стреснах се. Знаех, че Иван и пак са стреснах. Но влезе Маги Халваджиан вместо Иван. Не мога да отговоря, кой... Как не мога, не знам кой би трябвало да има знак, кой да окаже нещо, защото не може и четримата да са с едно и да са от една изправна точка. Трябва да има някакъв... Добре, има наистина, това се наричат равнозначни пътища. Равнозначни пътища, и да, правилото е, че дясно стоящия, да, е с предимство. Но когато и от четирите страни има, някой много добър шофьор няма ли, който да ни разреши този казус, се бати? Не, те карат в момента. JD подари 10 членства. Благодарим ти, JD, от името членства на хората. И е закачил право... 4 момичета. Ако се движиш... Ако... Вили Манили каза, най-наглият минава първи. Еми, ето. Ако са единия срещу друг, тия, които са на кръстовището, аз си боми, аз трябва да пропусна боми, ако се движи направо. Ага. Не, защото си срещу мен и... Се Калина да каза нещо, което може би е вярно. Звучи ми на мен много вярно, но не знам дали. Зависи кой първи е стигнал на кръстовището. Тоест, правилото на първия, което... Къде важи? Чакай! Къде важи правилото на първия? Пристига първия взема? Комеди клуба. Радиото. Комеди клуба. Оля! Как в радиото? Рано пиле, рано. В бекстейджа! Отговорям за пътчетата и за колите, хора. При паркирането, ако ти си харесаш едно място и си първи до него и дойде друг и ти заема място за паркиране, той няма право. Трябва да се махне и ти трябва да си паркираш. Чакай, чакай. Как ще му кажеш, че няма право, ако той е нахален? Ще извадиш ромчето. Конощ. Майко... Напомнете ми да не ви подкрепям да изкарвате книжки. Не, ма вие задавате много абстрактни въпроси. Аха, буквално е супер. Да, ще прочета е най-лесният въпрос. Вижте, и вие не знаехте отговора. Ама не, то е много зависещо. Да, то да няма такива въпроси. Чакай, кой цитирам преди малко. Е, дайте ми ти феновете, какво ще кажат? То няма такива въпроси. Да, питайте ме за някой знак. Не ги знам. Та, бял триъгълник обърнат на обрат. Е, така триъгълник. Червено. Червен кант, бял триъгълник. Типа за най-тъпия знак я питаш. Ей, това е обратното за на ромчето. Дед ги няма. Да бе, ама то е много лесен. Знам, и тя то... няма да го знам. Не е затворена улица. Затворена кое? За затворена е кръг с една черта. И какво не пропуска? Какво означава това? Каква е разликата между червен кръг с една черта бяла и червен кръг с бял кръг вътре в него? Еми, единия мога да минава. Едното е забранена улица. Първото е забранена улица. Кое е забранена? С минус черта. С чертата е забранена. Какво точно казва? В едната посока е забранена. Айде, Петя, взе книжка. Червения с празния кръг. Петя, взе книжка. Петя взе червения... книжка, Боми взе книжката за малечко палечко. Червения малечко, с празен палечко. Кръг също, не проп... също е за едно посочно, само че е за повече автомобилни. Червен с червено кръгче, с бяло кръгче е забранено в двете посоки. И отсам на там е забранено, и оттам на сам. Така ли, червен не? С бяло правоъгълниче е забранен само на там, но от другата страна могат да идват. Да, да, ама за червения само с кръгчета и от двете страни е забранено. От двете аз мисля, че е забранено само от едната страна, ма на много повече моторни превозни средства. А беля всички ги забраняват, така че няма повече от това.
Кажете някакъв много странен знак. Оф, имаше да едни много странни вече. Ами, мога да ти покажа. Примерно, триъгълник с елен вътре, предполагаме, че прескачат елени тук, нали така? Минават да. Животни. Да. Какво? Минават животни. Не. Е. А какво е? Ами, по-специфично е. Е, ебаваш ли се? Не, не се ебавам. Минават другати животни. Не, минават диви животни. Е. Защото има и за дома. Не, питомни има и за дома... животни. Да, има и за питомни. Добре, каква е разликата? Ако а какъв е знака? Ако където минава крава, нали пак минава животно? Да. Какъв е проблема? Ами, дивите са по-непредвидливи и с питомните най-вероятно трябва да има човек с тях. И може би има разлика в някакви... Да. Така, а какво е означава... Крава. Кравка. Да. Ето този знак какво означава. Вижда ли напред са? Може, насам не може. Не. Натам може. Не. Че е, това е с предимство. Не. Бялото. Еми, зависи къде е знак. Това ли е? Това означава, че минавате в стеснен път, където не можете да се разминавате. Първо да мине единия, после да мине... Да, може не е стеснен, ама обикновено го има на стеснени пътища. Ами да, обаче на стеснен... Ето това е стеснен път. Това е един от стеснените пътища. Примерно на мостче... Аз този знак го познавам. Покажи, Румба. Това не е ли стеснен път с завой? А знаеш ли каква е разликата между... Вървят ръка за ръка. Примерно за стеснение и отдолу има числото 200 и числото 200 са стрелки. Каква е разликата между без стрелки и със стрелки? 200 метра. Е, да. 200 метра и в двете случаи пише 200 метра, но в едното има стрелки отстрани, в другото няма стрелки отстрани. Че... Каква е разликата? Ами, като има стрелки е дължината на участъка, който е обозначен. Стрелките са отдолу в допълнително квадратче. Да. Е, да, в допълнително. А като няма квадрат... стрелки е до да. Участък. В допълнителното квадратче отдолу, когато е... Дължината. Е, да. И също така, вместо стрелки може да има кръстовище. Това означава, че само докато преминеш кръстовището ти е вдъл. Бъдете дали са кефът на този интерес на разговор. Да приключваме вече до тук. Много забихме. Хелуинския ум. Реално, на мен ми е... Реално, признавам си, че това ми е първият тъп разговор, който ми е интересен. Дай, на мен ми е интересно за знаците, защото може да вземем участие. Защото говорим за коли, с четирима души, дето хал-хабер си нямаме от колени. Ами ай за кораби колите. Да си говорим. Ай за кораби. Да възли. Аз знам много як възел. Ай да стига толкова. Добре, дайте да продължаваме нататък. Дайте сега да видим някакви наистина спуки истории, които... Вие ако можехте да карате сега примерно... не... Ето вие го връщате. Не коли, не камион или... Така. Добре, всъщност... Не, камион го изключваме. Какво бихте карали... Е така, ако нямаш никакви ограничения в уменията. А дирижабъла кара ли се? Еми, много пъти съм се чудила. Ама мога ли да имам... Въпрос, нали? Да. Мога ли да имам толкова много пари, че да го имам всичко, това наистина? Всичко, какво... Просто най... което най-много такев и наистина е сега да го караш. Шеф съм на галактиката и си го имам. Ракета ли искаш? Не, да друго. Добре, какво? Искал съм метро да си имам собствено. Еми, и примерно е готино, от нас да. Си правя мое метро от, комери, от нас до Комери Куба. Направи до нас. И си хора. И шибания Илон Мъск... Шибания Илон Мъск горе-долу това си измисли човек. Да. Това като дете се базиках, нали, че ми е мечта и такова. И Илон Мъск горе-долу го направи същото, защото да. Той почна да пробива дупки под Лос-Анджелес, за да може да си ходя от работа до вкъщи през дупката, без да има задръствания. Добре, без ако сте двама милионера с 2 метра, ми трябва на различни. И всеки ще има град. Ами, стрелкичките, бъми! Трябва да си пробиете дупки. Цяло. Ще си пробиеш за теб една дупка и той за него. И ще бъдете на различни дълбочини. Обаче неговото ще е по-скъпо, ако минава отдолу. Еми да. Да. И ще е топло през зимата. Ама чакай сега. Ти говорихме за каране. Ти искаш да го караш това метро, така ли? Да не искам да си имам и да ме чака. Е. И сега става 7 часа и 25 минути. А то ще върви без ти да се качваш на него. Просто цял ден ти два пъти ще го ползваш. Ма говорим ти да го управляваш. Това седи долу. То седи, шофьора на метрото седи и ме чака. Става 7.25, не в 7.30 не е шоуто. Става 7.25, слизам си долу в метрото, цак до Комери Клуба и си слизам там и готово. Това е много яко. Да. Аз към кораб. А Ким Шон Лун, твой брат в чет го има. Мисля, че има метро. Той с Water Slide го има сигурно под земята. О, това ще е най-великото. Да се спускаш и те до Комери Клуба. С гума.
Да. Шоколадата с гума. Еми, нали предния подкаст говорихме за Петя подарила на София. Ти подари. Пускане с гума по янтра. Най-тъпия подарък. Най-тъпия подарък. Супер яко е. Само поне да е важи за всяка река. Той важи само за една единствена река. То не на всяка река е окей да се пуска с гума. Всяка река е гума има. Да. Гумоплавателна. Що не им подари в Искър? Его Искър е тук до София. Там има много скъпчета. Нямаш такъв ваучер. Не е хубаво. Така ще е по-газарско. Добре, аз ако карам кораб, примерно, има ли какви, какво е устройството вътре? В смисъл няма да върта руля, нали? Ще е ясно какво е устройството. Буквално има... Има ли го това все още? Еми да. Ще палиш камината и ще дърпаш... Ще хвърлям въглища. Да. Ако искаш по-бързо да вървиш, хвърляш повече. Ти голям кораб или малко корабче? Яхта. Е, не, толкова е яхта. Не, говоря... Какво, ако е яхта? Какво, ако е яхта? Еми, ако е яхта, си твоя си яхта, човек. Еми, кораба, нали ще е твой кораб? Еми, да, ма се воза и други хора. Защо ще возиш други хора? Това ще ми е работата. А т.е. ти в мечтата ти нали не е твой кораб? Нали това питаме какво искаш да управляваш? А, и ти не мечтаеш да е твой кораб и да си го караш за себе си? Ти мечтаеш? Да, да. Пътнически кораб? Ти си като хората, които играят трък симулатор. Васо, Васо играе. Васо играе трък симулатор, човек. Е толкова Васо нещо. Ако трябваше да залагам на един от комеди клуба, ще жде Васо. Оф, Васо. То лошо ли? А? Не, скучно е. Смисъл, аз ви казвам, че не цъкаш. Мале, викам брат ти, много се кефиш на коли, що не цъкаш, ние твор спит. Той казвам, далеч по-яко е симулаторчето, брат. Човек, аз един път прекарах твърде много време да гледам, има един в ТикТок, де кара трамвай. И просто знам, снима това, как кара София, трамвая, да. Да. И аз цикля и му гледам всичките видеа едно с друго. Ама той се возили с той снима само такива гадни случки. Не гадни, ами такива нарушители. Разни коли, които минават в последния момент пред него. Някакви стреснати лелки, дето. Да, да, да. Е, той с интересни неща. Ема, той е готино и самото движение да гледа. Аз до сега си мислих... Винаги като съм се возил като пътник, винаги си към той бахше добре кара. Той кара мега добре. Този е супер добър. То брат, сега... той има само тръгни и спри. Ами, да. Трамвай говорим, не, нали? Не, е такова. За, не, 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 говоря за шофьори по принцип. Да, това не е ли най-лесното на света да караш трамвая? Надясно. Реално. Не можеш да завиеш с трамвай. Май не. Аз постоянно се замислям за метрото, как карат и така нататък. Според мен имат много повече рестрикции, за отколкото приема автобуси и други. Брат, имат тръгни и спри. Ама да, ама трябва да сме точна минута, защото ако не оцелиш минутата, се сблъскваш друг релсов път. А вие сте комуникация. Има някаква комуникация, със сигурност, да. А то защо се налага да е истински човек там, в метрото? Той нищо не вижда. Не се налага според мен дълго време да е така, защото то с стари метрата... То дали е депресиращо да стоиш под земята цял ден? А сигурни ли сме, че има човек? Ами, има, да. Има. Ама наистина доста за мен има роля. Той какво гледа, бе, човек? Той гледа някакъв тунел 8 часа. Да, и той няма време за реакция, ако нещо стане. Ама ти знаеш колко ще психиасаш това да го гледаш по цял ден? Едно и също. Аз не съм се замислил. Ти дори не виждаш картини, които се сменят. Ти просто гледаш една дупка. Влакчета подминаваш понякога. Да. Марава. Мигата си. Не, не се разминаваш никога. Метрото се движи само в една посока. Е, не бе, нали? Примерно като спирате на такова, е така. Да, бе, никога не карате по една и съща линия. Да, той кара в съседната линия, нали? Са две линии. Да, и вие си имате две различни тунелчета. Не, не, има тунелчета, такива, които са по средата и от двете страни има коловози. Да. Да, на спирката. Да. Обаче в тунелчето си сам в твоята си линейка. Не мисля, че винаги. Те са две тунелчета. Не, има разминава. Не се ли разминава с другото влакче? Е, не, как ще се разминава? И да, ма е. То е супер опасно това. Бах ти прави аз. Как ще се разминавате, бе? Какво? Не, аз мисля, че се разминавате. Не се разминавате с влакчетата. И какво, само на спирката се събира? Само на спирката се събират. Бе, май не съм сигурен, че си прав. Прав съм.
Ами как са тогава? А добре, самолетчета като карат. Случва ли са? На колко най-близо може да е един самолет от друг? О, това е много... Там работят супер много хора, за да е навигирано това нещо и няма как да стане той. Наистина трябва да си много... Бойните самолети си правят маневри и могат да бъдат много близани до други. Е, не говорим пътнически. Не, те си... Има магистрали, има въздушни магистрали. Реално работи по същия начин, както с пътищата ни на земята, но във въздуха. Да. И е много по-добре направено реално. И в интернет можеш да отвориш, Румбата може да отвори да, в момента самолети. Предложи колко самолети има над нас в момента. Колко според теб има? Над България ли бе? Над... Света. София в момента. Е, 5. Поне 40 са. Не вярвам. То няма място. Ако искаш да знаеш, в чата пишат, че се разминават влаковете. Да. Значи не са внимали. Не се разминават влаковете. Човек наистина в... Аз същия въпрос ме пита една приятелка, която бачка в самолетните неща. Тя е организаторка на такива движения на самолети. И ме пита, вика, колко според теб самолети има в момента над България. Примерно, аз викам ми примерно 20. Тя вика, има към 1000 самолета в момента. Да. 1000 самолета да. Е България. Супер много са. Ама над София не са 1000. Еми, 2 милиона българи са в София. Да, знам, че не е фактор. Дали, да. Но е много филм това нещо. Буквално имаме... Момента чекър... над София мога да ти кажа колко самолета има, Цеци. 3. Има 2 самолета над София, един над Перник. Добре. Ето ги. Колко е България? В България има... Към 40. Еми, по... Да, нещо такова. 30-40 самолета на България. Може би е за да докаже да пробва поинта. Ма не, тя ми показа същата карта, ма на самолетите бяха много на цваканията. Да, в Европа. Има часове, предполагам, в които да, е по-натоварено. Да. Може би сега 10-11 часа не е толкова натоварено. Точно е перфектният час за кацане в България. Час пик самолетите. Ма не бе, аз знаеш, що ти казах толкова. Защото знам, като отида да чакам някого, обикновено в България са през 10-15 минути кацанията. 20 минути. Тоест да, на сега час... ако отворим кацащи на летище София, са супер честно. Да. Ето може би... Това е на цяла Европа, виж. Към Русия нищо не отива, гледа. Я, yeah, може да видя и аз. Виж, към Украина няма никога. Тапат. Спичаща малко. Еба си. Абе, той в самата Русия почти не летят. Виж карта. Има един на Путин метрото. И дали се засичат тия самолети от тази карта? Добре, давайте. Change. Сменяме темата. Аз бих карала дирижабъл, само да знам как се кара. А има ли дирижабли в днешно време? Май не. Да, има. Дирижабъл, който се вижда на Дуфеншмарт. За какво се използват? Да, какво правят с тях? А, виждала реклами. Съм реклама с дирижабъл. Да. Трябва да пуснем така реклама. Представяш си. Да. А ние можем ли да сме в дирижабъла или не? Аз няма да се кача в дирижабъла. Ми не знам. Искаш ли да си в балон с дъски? Едно време имало ли е хора вътре? Абе, що не летим с балон някой път? Буквално Габи ни подари за балон ваучер и не го използвахме. Добре, следващ път. Сега да отидем да летим. Е, няма да дам пари за нещо, което го имахме и ти не искаше да се качим. Да, а, да а вие също така на времето ни канихте нас и ние да. Отказахме. А, също така няма да отиде на концерт на Гучи Мейния. Да. Ох. И аз няма да яздя кони да стрелям с лък. И Комери Фен ми подари ваучер за стреляне с пистолети. Хора, мисля, че трябва да спрем да си подаряваме да. Ваучери. Имаме 4 от 4 да. Неизползвани. Искам да видя да София на гумата как прекстава ръка. Тимани, че той ма изтече, аз забравих да й го дам. Също така на Симон бяхме подарили ваучери. Вече next level. Дори не стига до нея, човек. Да. Между добре, другото... ваучерите са супер такъв коварен. Реално, ако ми подарявате ваучери за масаж, ги ползвам винаги. Добре, ще имаме предвид. За масаж на кон. С хепи енд или без хепи енд? Искаш да ти подарим ваучер за масаж с хепи енд? Не, ю! Айде бе. Супер крипарско е. Защо? Ми, щото... Петя, легни на леглото. Да.
Мерси, че го направи още по-ужасно. Вече доста дори хип. Обикновен масаж не. Дори ден. Малко се психирам, като погледам Боми повече от 5 секунди. Защо? Заради грима. Ти знаеш ли от Деви как ми изкочи на стълбите? Ох, много е психирам. Загледайте се за 5 минути в Бомият. За 5 секунди. Красива си и страшна. Като Сали от Nightmare Before. Салито. Като се абстрахираш от човешките черти е много крипи. Знаеш какво? Ти си бат Сали. Не, приличаш на Мистик от X-Men. Ако нямаше... Тя също е с червена коса. Мога да бъда като нея до година. Да, и без... синя. Да, можеш със същия ефарт, можеш да си нея. Да, това е супер. Това е топ идея. А също тя най-силната е с червена коса, дето нищо няма нужда да се слагаш. А, нито лице, как нито се нищо. Казваше? Не. Коя е най-силната? Да, Грей. Джин Грей. Да, тя беше яка. А, затова. Ох, чувствам се ще имат. На мен X-Men ми е първия супергеройски филм, е по който се заребих. Аз само Spider-Man съм гледала стария. Нищо друго. X-Men ми беше любимия филм да гледам наистина нон-стоп. Yes. Първата кой е трилогия, любимия? Втория. А кой ти е любимия герой? Кой ми е любимия герой от X-Men? Yeah. Като махнем Уварин, може на мен Deadpool. Ай, Дедпул съм гледала. Ма Дедпул... Не говорим. То е X-Men. Добро е ли се? Не, обаче не е нито в филмите, нито Gambit. В това. Ако трябва да броим от X-Men вселената, Gambit. Кой ако беше да Gambit? Ми няма го в филмите. Има го в X-Men Origins, реално, но е тъп Gambit там. А иначе, Боби. Iceman, но макивш. А Wolverine не ти ли е любим? Е, Wolverine е любим на всички, затова го махнах. Иначе... Твърде комерциален. Иначе, като малък бях, постоянно си играх с ногтите. Ами професора. А, да, на мен Чарлз Екзевиер ме е любим. Ти можеш да си Чарлз Екзевиер другата година. А, това той е... Количката. Да. Дето е... А, не, не. Чакай да потегли количката. Гледай. Значи не беше окей да клекна на колената си, но е окей да сме Fast and Furious. Еми, защото приличам на него. Ако ти можеш да се базикаш с всички, на които приличаш. Принцип. Значи мога да правиш гейши ги. Да, това го правя вече, така или иначе. Ох, може ли да бъда малко Чарлз Екзевиер? Можеш. Така си като Слави Трифонов. Да. Добре, да, бъда. С това яки! В стола. Чекай, и да можеш да гледаш лошо. Да, искам да гласувам за теб. Ама не, той не е с такива очила. Без очилата беше. Да карай ни се нещо. Трябва да говориш на миличка. Айде, дайте с подкаст. Айде, подкаст правим. И сега някой да почне... Мислите ли, че Слави Трифонов знае какво е подкаст? Не. Е, да. Знае, да. Ама си мисли, че не е това, което е. Какво си мисли, че? Еми, според него подкаст... Радиопредаване. Така, майка ми. Мисля, че е на мнението на майка ми. Така... Нали, айде да звънем ми... на майка ти. Не. Звъни на майка ти и я питай какво е подкаст. Не, няма да... Не. Значи, според нея явно подкаст е само това, което правим ние и трябва да сме голям брой хора. Защото бях казала за някой, не помня за кой, че е идвал при нас на гости. И тя каза, ама подкаст ли беше или интервю? И всъщност явно си мисля, че примерно като си ти с някой, тогава се води интервю, като сме повече хора е подкаст. Реално има някаква логика. Ако сме само аз и ти, тогава интервю ли ще интервю, или подкаст? Интервю. Само. В предаване. Интервю в подкаст. Пътни знаци. Да. X-Men. Да. Добре. Има логика в това, което казва майка ти. Да, ако не съм запознат с формата, и аз бих казал това. Абе, ние сме така по същия начин според мен за някакви TikTok неща. В момента някакви джейзита не са направили. Ох, това е TikTok с други работи. Не знам, трябва да има терминология според мен тиктокерите. Е, със сигурност. Абе, излизали ли са ви тия NPC-тата, дето правят лайфове? Да, но са дето правят какво? Лайфове. Значи... Не, аз дето им плащат битките, да прави някакви неща. Уф, отвратително е това. Да,
Искам да ги удара всичките. Ама изкарват много пари тия. Между всеки един от тях изкарват турбо пари. Това е някакъв тренд, който тотално не разбирам. Не знам защо им дават тия пари. Добре, кога ще се наситят? Принципно, как функционират нещата? Нещо излиза, ако няма допълнителна добавена стойност, хората му се насищат набързо и то спира да е тренди. Точно така, а пък да. В TikTok вече има някои неща, които твърде дълго време се задържаха и все още са не що тренди, ама... Поред мен пък точно обратното, супер бързо трябва да се сменят трендовете. Да, и според мен трябва бързо. Ами и така става? Ми не става чак толкова аз бързо. Аз не мисля, че тия MPC-тата ще изкарат дълго време. Еми баталите сменят... изкараха твърде дълго, а баталите са... най-тъпто. Няма нещо, ли вече батъл? Има. Батъл буквално ние можем да си направим батъл, като просто Цецката вземе един телефон и пусна лайф, Иван вземе един телефон и пусна лайф и правим това, което правим в момента. Аз днес бях на фризьор и в фризьорския салон говориха и се възмущаваха за някаква маникюристка, която си пуска лайфове и прави битки, докато работи и си прави клиентите. И нали ти отиваш на нокти, обаче тя едновременно хем е с теб, хем прави лайв в TikTok. А добре, какво говоря в това време? Надъхвам ли ги нещо? Не, те са някакви, ти влезе в чата, ти е риско, сега дайте розички, цъкайте розички, дайте розички, цъкайте. Това са тия, които внимават. Да. А тези, които просто седят на живо и телефона им е тук, това са едно ти до вечера, както нали, ще се хванем на бас за 6 лева, за спането с перуката. Просто да го пуснеш. Един приятел и тъй ходим някъде на някъде, седаме на ресторант, примерно, и той пуска лайф. Може ли бира за Цецо? И пуска лайф, просто сядаме какво на... Какво да може бирата за Цецо? Чички 7, къде е бирата, гупац 0. Кой за бирата? Още една бира има и след това има такива бутилки. При румбата. Румба, ти пиеш ли бира? Празна е. Добре, имаме две топли. Не. Някъде. Имаме уиски. Не, няма. Аз съм окей, бих ел. Имаме... Айде да поръчаме нещо. Имаме уиски и бира. Дойде след 10 часа. След един час ще дойде, бе. 23:30 какво? Е, плюс това няма откъде да поръчаме вече. От Уго можем още. Уго бачка. Абе, то няма 2 часа откакто е подкаста, хора. Бахте слабаците сме. Никва битка не можем да спечелим. Те битките са по 4 минути. Да, обаче лайфовете са вечни. Лайфовете са for life. А битката е 4 минути ли? Еми не е точно 4 минути, ама... Бързо. Така, поръчвам от Уго. Кой какво иска да даде? Аз искам една зелена салата от тази с тиквените семки. Добре. И някакви пилешки неща. Уго си нямат собствено и трябва през Takeaway да поръчвам. О, но... Сложност е, май. Хубаво, говорете през това време. Те дни, докато ги чакаме, има ли смисъл изобщо да поръчваме? Не, няма смисъл. Хубаво, няма да поръчвам. Ама вие казахте, че сте гладни. Поканих фризьорката ми на подкаст. Nice. Сериозно ли? Да. Бубет? Що? Не, Ивет. Ивет? Но защо? Ми, защото е готино. Добре, дай бъде. Защото е много такава, ама не знам дали в подкаст би била. Тя каза, че ще обмисли над предложението. Вие сте големи приятелки. Ми сме приятелки, но тя е готина. Що казваш? Значи, никога не можеш да кажеш за някакъв човек, ние не сме приятели. Да. Защото ние не сме приятели. Ама това защото трябва да си го мислиш. Приятелството е нещо съкровено и висшо и се изискват много усилия, за да се поддържа. Но аз реално, просто като не ми се обясня, казвам един приятел. Аз казвам приятелят ми. Аз казвам познат. Така е. Аз казвам един човек. Приятелят ми. Да. Добре, давайте сега. Айде Хелоуин е. Нека бъдем хелоуински. Давайте да видим. Кой е най гадният страшен филм, който да гледам, като се прибера сега? Проклятието Блер. Гледала съм. Не. И с Snoop Dogg филма. С Snoop Dogg ли? Единственият филм на ужаси, който аз съм гледала е с участието на Snoop Dogg. Смятай колко е бил страшен. Като Bones. Или... Да, не се сещам, не знам. Да. И сега е перфектният момент да гледам American Horror Story. И трябва го тегля от Замунда. Има го в Дисни. Има 3 епизода излезе. Нямам Дисни.
Честно. И сега ще има най... Оле, хора. Ма то реално днес ли е Хелоуин, бе? Вече е... 30 минути ще бъде Хелоуин. След 30 минути е Хелоуин. Ема чакай, той не е ли на следващата вечер срещу 12 часа? Да. Правилно. Той не е целият ден, не е 24 часа той Хелоуин. Той е срещу 31 срещу 1, нали така? Да. Ама не вечерта да е примерно след 00 на... Еми да, ама не вървите. Е, да, ама те пък цял ден го познава. После има народните будители и не става, не е готово. То е реално все свети. Да. Ама будителите не са свети. Свети са. Ами да, ама не са свети будители. Не са все. Реално са светите братя Кирил и Методий са будители. Ама те си имат отделен ден, а тук е за другите будители, които ти може да си будител също за някакво. Е, да, не е само да. Техен добре, ден. Ден на колко будителите. Дена ще имат те двамата? Да, е бъхти. Да. Те имат и един на 11 по стар стил. Ден на народните да. Будители. Българското възраждане. Чакай сега, какво да гледам? Освобождението. Искам да ме е страх да отида да пикая. Така, къде са изброени личности? Не знам какво ти предложа. Още, че така, пак не са изброени. Имах списък преди, ще си го скриншотна, като се беше. И най-зловещото, значи хората с котки ще ме разберат. Лежи си тъпто животно пухкаво. И супер чил, нали, лежи си в мен и по едно време само се изправя. И е така гледа в нищото, което нищото е буквално зад мен. И аз съм е така и гледам котката и тя гледа зад мен и това е 5 минути е така никой не мърда. Топро дух. И после чува е така. Добре, аз за това вярвам, че са духове. Хората с кучета също могат да те да разберат. Да. И те ли виждат духове? Да, обаче, да обаче също започват да лаят и винаги е едно специфично лаяне, като е някаква опасност или нещо и винаги ето аха, да. Аз пък, като изляза на терасата... Аз мисля, че мога да говоря кучешки, защото мога да имитирам този казва. Аз мисля, че мога да говоря котешки. Оф. Какво е? Какво можеш да кажеш? Еми, примерно, разгонените котки винаги са... Петя, това е вълк. Не. Това е разгонения ми котарак. Това е сирената на деня на будителите. Не, той е маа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 a Петя направи го за котката на феновете. Я ти го направи за котката. Това е Фрида. Да. Имитация. И отиват във ъгълчето човек и гледат към нещо и го лаят супер силно. Скачат да му го нападнат, ама се стряскат и се дърпат назад. Много са... Аз съм сигурна, че виждат някакви неща животните, защото и съм го виждал как застава въгъла на... Е, така, гледа към стената и мялка супер много човека. Няма нищо там. А мен пък като изляза на тераста има някакъв супер странен звук, дето е супер несвързан с нищо. И е супер отчетлив през сега. Прямо простира ми се чува... Ама тук не е гипсокартон. Майко, как се удари? И се чува, ама супер яко тропане. Ама ете три тропания. Просто дум-дум-дум. И нищо. И примерно правя съвсем друго нещо в хола ми. И се чува дум-дум-дум от терасата. В различни времена може да се случи в 3 часа през нощта. Може да се случи в 15 сутринта. Може да се случи в 9 сутринта. Сетки после ще спа сама. Еми нали това искахте? Еми искахме вече. Абе, Петя, какво те разпичах, дето супер много беше спекло и не искаше да ти го говоря. А, оле, не знам. Нещо се бавах с теб и ти не, стигаш, ме е страх супер много. Ох, как се изпък. Знаеш ли какво? Какво беше? Като спяхме в резиденцията на Тодор Живков, че духа на Тодор Живков сега ще ме гледа в стаята. Да, а то беше много крепа, защото тя е в гора. Ето, да, най-големия ми страх. Да, в Добрич. Да. В ама Добрич. Беше готин. Там е много романтично. Беше много горещо. Да. Всеки, който отива в Добрич... Не беше ли зима? Да. Да, те бяха набумкали парното за Тодор Живков. Те не са го спирали. Всеки, който отива в Добрич, да спи в резиденцията на Тодор Живков. Забрах как се казваше. Е, резиденция. Да, резиденция е хотела. Хотел-резиденция. Хотел-резиденция.
А то между другото много резиденции са резиденция на Тодор Живков. Музикалното училище е резиденция на Тодор. Кое? Реално Тодор Живков си е правил каквото си иска. Бах ти... Реално, според вас... Даже е направил и тунели, тайни тунели от едното място до другото. Стоп, да, повечето му резиденции са имали за бягство тунел. Според вас духа на Тодор Живков весел дух ли ще е или зъл дух? Изкофял дух си го представям. Ще забрах за какво е тогава. Ще издава на лошите хора какво правиш. Такъв дух. Кой си? Ще прави хубаво сирене. Аз съм духа на Тодор Живков. Защо слушаш Beatles? Не забравих. Не спомням. А от какво повече ви е страх? От малки дечица или от зловещи жени? Зловещи жени. Във филм. Та лудата. Във филм от малки дечица. Е, да, в смисъл такива крипарски, а в живота от жените е страх. Така. Да, във Велико Търно. Да, от жени със сигурност и във двата си. И на мен жените са ми по-зловещи. Значи във Видин имаше ни две, които ни преследваха. Леле! Да, бяха лоши. Значи две близначки. Супер чорлави. Стари. Мръсни. Ужасни и седят, ние слизаме от колата. И носиха колата. Пръчки. Носиха едни пръчки, пръчки човек. Пръчки и някакви турби с листа. Едни дълги и пръчки, странни. Клони. Сен. Клон, ама само пръчката. Нали знаеш на ореха клона как е крив и гарен? Е, такива клони носиха два. И целите облечени в черно с едни дълги коси е така... Човек, и слизаме от колата. Черните котки на Геви. Е, така ни гледаха. Слизаме от колата и те седят пред нас. Оф, покажи как са гледали, моля. Човек, е така ни гледаха. И гледат към нас през цялото време. Беше човек, те са били някакви зли. Магиосници бяха със сигурност. Мисля, че нещо ни направиха. Дали тогава почна лошия ни късмет с лошите работи? Не, не си мисля такива неща. Горе-долу началото на лятото. Ние бяха във Велико Търново и се разхождаме там с някакви стари улички. И виждам някаква бабичка. И ми вика, момче, имаш ли... Трябва да отидете или си къде си там. Къде ти каза да ходиш? На звук и светлина. На някакъв технопарк. И аз съм някакъв, майко, да. И бабата, ма сега, вземи момичето. И аз заведи тук през тези улици надясно. И ще отиде там. Имаш ли някакви парички? И аз съм някакъв, да, нали, дай ми, и викам, нали, дай ми пари да я дам на бабата. Ходих, бягах там, дадах и на бабата някакви стотинки. Благодаря много. И след това гледам бабата някаква на друго момче. Момче! Аз вчера дадах на една баба в Кристал Бари. Така ли? Как те спечели? Ами, просто беше много малка и мизерна. И имаше едно толкова като мен превръзка, както имах като малка. Да. И си викам, омага, това си може да съм аз от миналото, само че в друго бъдеще сеш, без да ми се оправило. И, да. Ако още съм пират. Та да. Но за какво ви говорих преди малко? За тая, която ти е казва, момче, отиди на звук светлина. Това звук светлина, защото това ни беше първият път в Велико Търново. Аз не знам какво е. Си викам, майко, таз ни каза най-якото нещо в Велико Търново. Там ще отидем на най-магичното място, защото само ние ще е най-якото. В момента никой няма го знае, никой няма да отиде там. Аз само вие, руски бабки, дядки, които отидахме. Да, отидахме. И имаше само звук, защото... Не, имаш само светлина. Имаш само светлина, защото звука сплащаш. Така ли? Да. И мишу за звука трябва да влезеш вътре и да ги гледаш там нещата, иначе мога ги гледаш отвънка, а пък отвънка е безплатно. Аз разказвала ли съм ви на един 8 декември, май първи 8 декември, който празнувах като студентка. И се бяхме събрали там почти всички от театъра и бяхме на някакво село в Родопите ли, да я знам някъде. Някакво село. Добре, какъв е зора да отидеш на село да празнуваш... Супер по-яко, отколкото да ходиш на дискотека.
Да празнуваш. Аз исках с теб да отидем. Вие отивате още от празня. Буква... Правите си буквално... някакви скарички, това нова, пиете греяно вино, въздуха е як. Не може да отидеш на ресторан, вместо да трябва да ходиш. Ма ти всеки ден може да отидеш на ресторан. Буквално супер много се готвихме да отидем. Буквално супер много се готвихме да отидем някъде, къде беше, на Банско или някъде. И аз си точих зъбки как ще отидем с теб на Банско. Аз не съм си правила планове да хода на Банско. Еми, затова и аз не отидах на Банско, съответно. Защото е тъпо. Е тъпо. И като си не, там щеш да... Тъпо е да ходиш на вила. Това ли искаш да ми да, кажеш? Да, точно това искам да кажа. Аз мисля, че домашните купони... Ама едно е домашен купон, е с авто и, сечо, примерно. И събирания в вила... Не, пак е готино. И събирания в вила са нещо много ненужно, което можеш да си спестиш, като дадеш пари за хотел и за ресторант и за заведение и дискотека. На 90%. Значи, ако не си семейство с три деца и да отидеш да си почиваш на вила. Тогава е ненужно. Тогава е ненужно. Това е забавление. Ако тогава е ненужно. Правилната компания, вилата е най-якото нещо. Добре, какво толкова правиш на вила? Ми... Цял ден правиш можеш и в ресторанта ги заребяваш. Да. Ами не можеш то самото... да избягат и да си тръгнат на вилата някъде да ходят. Не самото да съберете и да си готвите също готино. Ти отиваш не да си почиваш, а да работиш. Но аз не работя, то е това примерно. Общо взето мъжете обичат да правят скарата. И ти примерно нарязваш една салата, пиете вино през това време, говорите си глупости, докато до вечерта вече сте се напили, после някой почва да прави мизери, ти му смееш. Вече ме загуби. Трябва да чистиш. А, да, не. Не е на такива платени не чистиш. Не чистиш. Ами не, ама ако някой направи мизерия, вие трябва да си оправите тая мизерия, не може просто да си... Е, да, да бе, нали, да. Добре, да ви кажа ли какво правихме ние? Казвай. Разбрахме, че в това село има изоставено училище. Фак. И ходихме, сигурно колко 8-10 човека бяхме, ходихме в изоставено училище, което беше отворено от всякъде. Влизаш и вътре, ма буквално, като по филмите, е така гледаш някакво тъмно, изпотрошени чинове, някакво пяно, някакви картини, е така висото стени. Ма точно филм. И стълбището е така и коридора, супер зловещо. Мен беше елак, защото аз като съм с други хора, не ме е страх. Си мисля, примерно, не че ако излезе някакъв полтъргайст, няма да ни е без всичките. Ама като знам, че имам примерно някой с мен и свикам, не, то някак, някакво остане. Примерно, да. И след това тръгваме си от училището. Ама то винаги е много по-добре, ако умрете 10 човека заедно, отколкото ако умреш ти самичък. Ама, да, за принципно кого? Не искам аз да съм лузъра, не че умре само аз. Да, да. И ми за всеки е по-добре да умрат. Ами помислете си, ако умре цялата планета, е окей. Ако умреш само ти, не е толкова окей. Да, зато и да умрем цялата компания. Добре, че някои в момента не мислят като теб. Кой е Путин, примерно? Да, примерно. Мисля, че мисля точно като мен. Оф, не, стига. Да. Тръгнахме. Мислете си новите дрехи, само това ще какво? Обикаляме в училището там, нали? Едното момиче се разрева, супер много се изплаши. Мен беше смешно. И тръгва... А то това е зимата, нали? 8 декември, сняг, това онова. Излизаме вече, си ходим от училището и се връщаме към вилата. И вървим, то някакво малко се оцени, никакви хора. И по едно време се едно се чува в далечината някакво, майко... Майко! И ние, и аз съм така, викам, кой го прави това? Стига, защото нали, едното момиче реве вече и вече и мен почва да ме фаща страх. Да бях супер надъхана до преди малко. И те такива, не, не, нещо ни се е сторило и продължаваме да вървим сам. Някакви такива неща, при което ние осъзнаваме, че наистина чуваме женски глас как крещи майко и тръгваме да обикаляме по уличките на някакво непознато село, 10 човека пияни и какво се оказва? Стигнахме по гласа, стигнахме до една уличка и намерихме една жена, която беше възрастна и беше припаднала пред къщата си и лежеше на снега и викаше майко. И благодарение на нашата пиянска разходка викнахме линейка и я спасихме. Да, на вили. Жената е да.
Но беше хиперкрипарско. А пък Емо ми е разправил, че отвъд Дунава е така се е чувало нещо. Не знам дали майко или нещо. Дунавските сирени. И... Но винаги се чувал. Всяка вечер в някакъв час се чувал нещо с кимтене и реване и нещо като майко. Майко! Майко! Оф, не, това е майко! Може би там убиват хора просто и това са им винаги последните думи. Ми, много е гадно. Като тази, която кръщи моля на Витушко. Ей, тази е наистина много страшна. Много бихте ли, за колко пари би спала в къща само с нея? Цяла не, нощ. Не. За първо, за няколко пари не бих спала сама в някаква изоставена къща. Не сама с нея, ще върнете двете приятели. Не, за никакви пари не мога човек. Е, за 1 милион ще спиш с нея. Аз не съм я виждала. Ще я видя и ще помисля. Заключени в къщата 1 милион лева. И тя седи до теб и кръщи. Моля! Моля! Ама много силно. Много си. Моля! Моля! Е така. Това даде някаква вибрация. 1 милион. Цяла нощ. Добре, заедно. Ама тя може ли да ми направи нещо? Може, да. Аз мога ли да й направя нещо? Можеш да й направиш. Имам предвид... Тоест, ти общо заето искаш да се бием до смърт. Не. Нямате право да... Ти нямаш право да я убиваш, просто тя е луда и може да те убие. Е, нали, за да се паза, трябва да правя нещо. Всичко ти нямаш право, тя има право. Нямаш право да... Е, да. Не, имам предвид, ти можеш да я убиеш, мъж влезе в затвора. Да, докато тя не. Тя няма да влезе в затвора, ако те убие. А, според мен мога да намеря общ език с нея. Ама... Не можеш. Е, дали? Няма как. Как ще опиташ? Еми нищо, просто ще... Ще се прееш на луда. Аз съм си говорила с доста луди хора. Не, с такъв не си. Абе, луди. Добре, искаш ли да взема парите или не? Искам да вземеш парите и да сложим към. Не знам, брат, ти си знаеш. Има някакъв... Добре, да, 1 милион, не е ли много пари това? Е, да, малко умръх, боли ма газа, че имаме 1 милион. Сигурно няма да умреш, ма може да бъдеш издрана и психирана и всичко цяла нощ, да я знам. Че ще затвориш, примерно, в съседната стая, ще затискаш вратата. Аз мога ли така, да? Можеш, да. Значи съм надъхана. Човек. В гората и в 9 сутринта идваме да те вземем. Е, в гората. Се казал в гората преди малко. Е, в... Ай, има като... Казах самотна има къща. Значение. Има значение, Цецка. Не е тук къща сред блоковете. Къща, където няма друго. Гората моята цел, в Ягода, в моята къща в Ягода. Или в годеж до гробища къща. Да. А, да бе, да. Виж, що имате до гробищата къща. Че имам просто къща до гробищата, как ти да чубесня. Малък е града, има гробища до къщата ни. Вашето, какво си казали? Дай си построим къща, да ни е хубаво, да се обичаме. Ще направим до гробищата, примерно. Не съм сигурен дали гробища не са след къща, но да. Дядо ми е строил като тая къща, реално. А, една приятелка. Може да има два гроба тогава до нея просто. Която и вие познавате. Добре. Така. Къщата им, която е израснала, е построена върху турски гробища. Мама кевче върху турски гроб. Какво значение има каква националност? Защото те са по-лошите гробища. По-страшно е така. Миришат на чукнов сос. И тя, като малка, е имала много дълги години абсолютна инсомния. В смисъл не абсолютно, нали се някога е заспивала. Верно, почти всеки ден. Ама... Оле, Иван, ние сега реално мога да сме двете от White Chicks. Да. Е, аз съм... Иван, но... ако си щупи краката малко, може да е Емо от 2007 година. Кой? В смисъл... Емо стил. Емо. Са ли с черна коса? Има и Руси Емота. Има Руси Емота. Ми да. Да. Как Руси Емота? Ама е това топиране на косата е много... И едно бретонче да. Е така. Така. Да. Добре. Прилича малко на Джордж Майкъл в Careless Whisper. Всички приличаме на не това, което сме искали да приличаме. Реално ми приличаш на някой, обаче не мога да се на кой наистина. На Джордж Майкъл. Докато е в група Ham. Тя как се чете? Уем ли се чете? Как се чете?
Wham. Last Christmas. Ухам. В група Ухам, докато е. Ухан. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. Е, заповедайте първата ви коледна песен тази година. To set me from tears, I'll give it to someone special. Абе, не ви ли дразни супер много как в октомври месец вече има коледна украса и се продават коледни. Аз вече претръпнах. Вече не ми пука. Ако искате пред къщата да ми сложите уха, човек. Дразни ме нещо. Толкова години ма дразаше, вече съм притръпнала към това. Добре, ама нужно ли е да е от толкова рано? Стара Загора има години, което не махат коледната украса и е ползват за пижо и пенда. В Пловдив, в Кичука булеварда седеше сигурно 5 години с коледната украса, човек. Да. Мен ме дразни нещо, което не ми се е случвало тази година, но допреди една-две години редовно се случваше. Когато още сме октомври и приятели почнат... брат, ти нова година къде ще кажеш? Октомври е добре, има хора, които от март почват. Да. Това е безумие малко, безумие, да знам. Да. Това е като ходенето на хижа, същата работа. А ви имате ли реални приятели, реални хора, които реално... Нямаме реални приятели. Които реално се кефат и се вълнуват за коледния сезон и нямат търпение да се окупят. Аз? Що аз имам такива? Аз се вълнувам от коледния сезон. Какво имате предвид? Мен супер много кеф коледа. Ама искаш всяка година, да съм завършил, и да правиш неща. Всяка година, откакто съм завършил училище, си правя коледна ваканция с отпуските ми от работа. Имам си ритуал, прибирам със Стара Загора и се цъкам игра на PlayStation-а вкъщи. Ема това е... Това не говоря за това. Това е друго. Аз квартирата ми сам няма да си я украся, защото често си прибирам Стара Загора и украсявам там. Но да седна и да съм с магичен дух, тук сега ще сложа Дядо Коледа, не чак толкова. Това имам предвид. Но обичам да празнувам. Защото аз имам буквално приятелки, които... са ми казвали, само дойде с коя дата, директно слагаме елхата. Ами, аз бих бил от тия хора, ако има човек до мен да ме подкрепя за това. Една голяма космата прахосъбирачка. Ми създава им някакво уют, сигурно. Аз единствено, от което се кефа е лампчки. Аквариумът ти е една голяма събирачка на вода. Не, защото аквариума ми ще има живот в него. То е една отделна екосистема. Имам предвид, че той ти дава някакво чувство, като е там. От тази гледна точка, че като го видим, дава някакво чувство. Абе, те може да има болки и също да има живот. Ти го подарихме. Не. Кое? Какво се случи с него? Ами полива го май прекалено много, е... Един кактус още за един рожден ден. Което е, ако поливаш на един месец, е много. Ами не е вярно, защото мога го поливах на един месец и увяхна, че не го поливах. Ами моя... А не трябва да се остават близост до лаптопи или телевизори. Що? Защото извличат радиация. Вие мислите ли, че растението орхидея убива растенията около със себе? Със сигурност. Красивите цветя са злобни. Вече съм забелязала, че има някакво лошо влияние. Ей, ние нали бяхме купили... Значи бях подарил на Боми от тези големите цветя, белите с не знам си какво. Лилиум. Да, и друго цвете също. И бяха в близост едно от друго. И това бялото човек беше... убило, ама как? Повяхнало. Всичко около него, всичко около него повяхнало. Гадно. Измряло, е, да. Да. Много е злобно. Да. Яко. Абе, много ми е горещо с тази перука, бе. Добре, не свикнали вече? Не, аз... Се уходи малко и ядигните ме. Е, така. Не се преграя. Така си знаеш като кой? Като они от Scary Movie с кофти ръчичката. Той беше е така до тук плешив и тук дълга коса. Ей, хвани ме! Ето ти силната ръка! Прекалено добре ги правиш тия работи. Добре, аз заявявам, че ако сме заедно, бих влезнала в страшна къща с вас. Е, да, ама ние също ще прилагаме. Ще умрем четиримата. Ние няма да влезем. Аре, аз ще вляза. Знаеш, Клошка? Петя, хайде! Хайде, приятелчета! Влизаме! Хайде, Петя, влизай! И такива на Полтъргайст. Между другото, той има уреди за цяло, за да си в такива къщи. Има уреди, които измерват колко духа има покрай. Да, и ние сме гледали Ghostbusters. Не, Ghostbusters. Има реални физически
Amazon устройства, които Румбата можеш да си не купиш. Legit, Румбата е скептична. Които ви казах, ги Румба, използват. Румба, не му вярваш, бе? Има... Що да ги продават в Amazon с причина? Аз мога ти давам един камък, да ще оправи живота. Е, в Амазон продават и такива, които замерват ток, дали има и си работят устройствата. Да. Е, реално духовете какво са? Ток. Да. И има такива, като за откриването на вода, уния пръчки, деца, само че за духове, има такива и хващаш ги двете пръчки, те са две такива пръчки, просто те почват сами да се движат най-вероятно. Играли ли сте на това? Не, това ме е страх да го играя. И аз не съм. Там си е страшно наистина. Е, дето имаш една дъска с букви. Ми не знам как. Аз винаги мислих, че Олджа. Не. Добре, а там какво е? Защото аз съм гледала и изглежда много страшно, ама призовате дух и си говорите с параактивни нормални сега. А реално ти питаш, има ли сега с нас? Какво спитше? Има ли някой? Ами зависи какво правите. Има сеанси, които са... И то ти мести ръката към да или не. Да. И примерно казваш как ти е името и то ти мести да си каже името. Добре, като си на такова в такава ситуация... Ти можеш тук да изкараш уиджборд. Може тук да изкараме да купим такъв? Знам и хиримата изкарваме. Да. Призоваваме и в някакъв момент на някой от нас ни писва, защото никой не идва. И почва да си прави тъшак. И започва да си прави точно. Еми, това е кофтито на кофта. Призрака ми Цецо се казва. Призрака е дикво. И след това идва призрака наистина и прави и става нещо сериозно. Винаги е така. Да, никога не трябва да се ебаваш с призраците, защото... Аз имам призрак в нас. Вижте, това дори не е толкова страшно, защото призрак... Не сме чували да заколи пълна стая с хора. Освен обаче, чували се за дама пика, примерно. Обаче, слушай, да, обаче чуйте друго. Чуйте друго, което е много по-реалистично. Twin Peaks. Което какво е? Много призрак, бавен сериал, който не можах да изгледам. Призрак, който никого не закова. Просто ще се всели в някой от нас. Мерси за спойлера, Иван. Колко време ще го гледаш? Ебавам са! Никъде никой не е заколен два сезона. Но това помислете си колко е истинско. Защото призрак да се всели в теб. Много често казваме, еди си кой изперка и заколи жена си, децата и всички. А защо не сме сигурни, че някой... Това е демон, това са демони. Добре ли е демон, съответно да. Той беше воден дух, това Боб от Twin Peaks. Воден дух. Воден дух. Какво значи това? Еми, те да знам. Демон. Значи луната е в ретроград. Ми, воден, защото те са там на някаква река или езеро, или какво беше там. И каква гаранция имаш, че няма да се всели в теб дух и да заколиш супер много хора? Еми, по принцип нямаш, но може и да носиш добри камъни за тази цел. Да, има камъни. Аз се заребих по камъни вече. Това е корал. Но той няма предпази от духове. От какво ще? Еми, мисля, че е нещо... Girl. Любов. Любов? Ще предпази и още от любов. Нещо. Любов, ще предпази от любов, ли? Ще предпази от кацата, бро. Ще предпази от любов, да. Между другото, хора, купих си кактусите. Така. И днес къчета. Какво става? Нали, къде е окей да се сложи кактус? Аз съм си ги сложила в спанята, защото в другите стаи има котки и котките ще си ебат всичко с тея кактуси. И буквално първото изречение. Никога не слагайте кактуса в спанята. Защото така, най-често кактуса в Мексико са го използвали в древните времена, когато някое семейство иска да ожени дъщеря си, но тя трябва да остане целомъдрена до сватбата. И потиска либидото, да, ли? Да, и потиска всичко потиска. Общо взето имаш ли както за спалнята, ще си целомъдрен за винаги. Ама много хубаво стоят там, човек. Моя беше в хола, какво означава в хола, Петя? Ми не знам, мисля, че е окей. Реално, ако прекарваш много време в тази стая, не е хубаво. Но ако има много техника там, затова е умрял. Еми, то там ми е цялата техника. Еми. Умрял от техниката. Да бе, те наистина, в смисъл това не е тъшак, те наистина измукват такава радиация. Бе, аз се грижих супер много за това, както бях си окръстил Хозе, беше сърбин.
Беше много прекъв. Бях взел сомбрерота малки. С рубския кактус Хосе с, да. С сомбрерота. Е, какво е проприятваш сега? Не мога да се казва Хозе ли? В Сърбия също имат Хозета. Моите са Хуан, Франко и Оскар. Кои са те от Цецка? Е, тримата братя и трите сестри. Браво. Бейби, бе. Браво. Сега три сестрички, едни малки орхидейки. То сега го има между другото, знаете ли? Да, нов да, сезон. Нов. Ама се също... Това е на Боми любимия сериал. Участват повечето, тя, нали, от старите. Е на нашата възраст, това е любимия да. Сериал. Да, и Амигас и Ривалес. Също така. Кое? Приятелки и Супернички. Да, аз не съм го гледала. О, това Амигас беше много и Ривалес. Добро. Да. Амигас и Ривалес. Амигас и Ривалес. My name is Монтео де Хоя. И Ники от My Brother. Prepare to die! Никога не съм го гледала този филм. Ми да, айде, надъхайте се нещо. Айде още малко и да приключваме след 12 часа. Ох. Да вляза ли в образ? Да, реално ние трябва да посрещнем Хелоуин. Да вляза ли в образ на героя, който съм аз? 12 ли? И 58. Още 2 минутки. Да правя ли лицеви опори на една ръка като Моро? Не бе! Ми не. Мога да Моро можеш. А може ли да клекнеш на един крак? Това е българинско, се нарича между, знаеш ли? Така ли? Да. България ли така се нарича? Не, има. България се нарича склот само. Ама на един крак ли е българинско? Склот е ето така, клякаш. Съсед така мисля, че. Аз не мога да правя българинско. Сега ще ме изсипя в коментарите. Значи не си истински българин. Мога да правя, как се казва този склот с два крака, който го правиш? Как се казва клякане с два крака, когато си клекнал? Клякане? Склот? Ма каква държава? Аз мога да правя двоен български склот. Да. Добре, хубаво ми пичове. Съвсем след малко става Хелоуин. Май да казвайте някакви страшни неща. Ами аз тръгнах да ви разказвам. Вие знаете, най-много от всичко ме е страх от Twin Peaks. Защото реално това е нещо, което е истинско, да се вселяват в теб духовете. И колко пъти сте си мислили, добре сега, в момента, има ли вселен дух в мен? Не. Аз мисля, че няма. Смисъл, не съм... А, супер. Всичко нужно за едни духове. Не съм се съмнявала. Както ти казала всеки дух. Аз мисля, че няма. Аз съм съвърховен човек. Добре, ако разбереш, че в цецката има дух в момента. Това би обяснило много неща. Иван, покажи как ще направиш екзорсизъм. Как ще направя екзорсизъм? Като пастор. Ще почне да пръска с вода, Петя. Не, той пастор, знае как правят пасторите. Да ме изцериш. Задох! Задох! И ние трябва да правим така. Ти изплаши го много бързо. Той беше... Много е важно пчелата е така да те пляска. Остави цецката, махни се! Това макар да се чувствам добре, някак си го чувствам, ако го приема като ритуал за прочувстване на дух, ще се прочувствам по-добре. Айде да си направим взаимен екзорсизъм някой ден, бе. Защо? Нямаме нужда от екзорсизъм, защо да си правим екзорсизъм? Точно това е човек, който би казал човек, който има нужда от екзорсизъм. Една пентаграма под килима и винаги да има пентаграма. Не, това е зло. Хубава пентаграма, това е зло. Как така? Трапа пентаграмата е супер зло. Чисто супер зло, как така? Не е ли хора, имаме спешна нужда от камъни в студиото. Не е ли пентаграмата за хващане на От известно време търся камъни, обаче много ме е страх да не взема, да взема грех. Айде да ходим на пазара, аз имам магазин. Ами не искам, Петя, там всички са шарлатани, ще те набутат. Трифон Денев ми изпрати в мола, има български камъни. Bulgaria Gems. Така ли? Казва, да. Айде да ходим! Не съм си купувал от супер. Ама те са шарлатани и ще те налъжат, защото не го знаят и може да ти дадат зъл камък, не, да ти сиди у вас под леглото. Ма ама защо да е зъл... така... Как ще е зъл камък? Аз съм работила 2 седмици в място за камъни, така че аз съм ваша. Доколкото знам, 2 дни си работила. Не, 2 седмици бях на обучение.
Аз толкова съм работила като сервитор. Майко, как щях да ти изкупя всичките камъни, ако бях дошла. Те бяха много скъпи. Тази ми работа. Те бяха много скъпи. Щеш ли да дадеш 500 лева за сребърно колие с полускъпоценен камък? Няма, щях много да го обмисля и утре да го купя. И 100 лева да, за... Да го пробваш всяка седмица. Да ти е от левчето, които продават гривничките на ластича. Да. Майко, как щях по цял ден да се интересувам от камъни и да ми обясняваш за камъни. Иван, щеш да ходи на кичен кът някакъв. Кът кът стукал, щеях да стана. Иван прекалено слави вайб ми даваш и малко съм притеснял. Защо бе? Трябва да влезеш на хардито. Оф, лошото е, че не мога да си спомням гласове и сега не мога да му направя гласа. А фантазия за гласове ли имаш? Да. Ай, няма ли да ни разкажеш някаква история? Не, той не е такъв софиянец. Оф, как говориш той бе? Еми, като тебе, вълчичка. Като Христо Радоев. Добре, и честит Хелоуин на всички. Честит да. Хелоуин. Честит Хел... Има ли песничка? Какво се прави на Хелоуин? Да, ето. Саглайна на моят шварът на Христо Радоев. Леко в била труп. Искате ли да призовем дух? Не. Вей. Искаме някой да призове дух и да ни каже какво е станало. Да, окей, съм така. Обаче ще ни изложат. Надъхах ти. Реално ще ни изложат. Добре, как може да съм абсолютно убеден, че това са глупости? Ама не смееш. Да го знам на 100%. На 100%. Ами никой не си убеден, значи на 100%. На 100% съм убеден, Петя. Това са глупости. Дама пика не съществува, няма такова нещо. Омага, защо го каза това, човек? Е, баш ли са в момента? Иване, не заспувай до 12 часа, защото ще умре майка ти сега. Но... Благодаря ти, Иван. Дама пика е най-страшното от всичките неща, защо аз всеки път си тръпвам като даже... Дама, добре, знаете, че не съществува, но всички ни е страх въпреки това да го направим. Как ще знаем, че не съществува? Също така духове съществуват. Ето. Също така... няма да го казваме това. Добре. Айде, удари гонга, за да изтрием негативната енергия. Дама пика! Не бе, омага, Иван! Само кажи още два пъти и ще дойде. Не, няма да казваме тя. А тя винаги ли е зле настроена или понякога си лафи за спорта? Омага, точно в този момент погледнах тъпта Мона Лиза, това беше ужасно. Винаги. Или може да призовем, какво беше, някакъв клоун имаше. О, не, хора, не. Са... Клоуна не. Клоуна не, клоуна не. Случай, не. Ромпчето. Хора, сега няма мога да дойда в студиото вечер сам. Човек. И ето къде те гледа тая госпожа. По-скоро Мона Лиза. Сладкишчо ли как беше? Сладкишчо е окей, обаче този... Има ли стивия? Как се казва клоуна? Ами, аз го знам като Жокера. Да. А, Жокера, да. Той се появява и така в тъмното, и в огледало, и в някакви такива неща. Казва ли? Може ли да ви се обада после като се прибирам? За да мога да лъжа духа. А, да, е тук съм. Дали работи това? О, сега си мисля, че имам нещо зад гърба ми. Ами имаш. Петя, какво ще стане, ако си в вас и си загасила и си гледаш нещо по телевизия, изведнъж само става черен екран и чуваш... Петя, представи си следното нещо. Ето вече си слави. Представи следното нещо. Също нещо, което описва Иван. Без нищо да виждаш да се случва странно и паранормално. Гледаш си сериал, че приспиваш се, отиваш си в леглото, лягаш си, тръгваш да заспиваш, унасяш се, стъмичка си и само се чува лека нощ. Благодаря ти, Тето. Благодаря. Какво правиш? Ще дойда. Не можеш, защото няма ги... Погащи да търсите. Ключовете са хвърлени през прозореца. Знаете ли най-зловещо, което съм чувала е така? Не помна на кой... Някой, с който бяхме с квартиранти в Благоевград,
Аз съм имал много различни. Много. Този костюм от там бите. Елате да ви дам бира. Ми то няма бира. Дай се чуваме. Тя вечер трима са квартира. Мале, аз не, това, че съм живяла с някой, не значи, че... Биг Брадър къщата, правим уикенда на Биг Брадър тази седмица. Не, ние имахме само... Първата ми квартира беше... Живяхме 7 човека вътре. Майко... И след това съм сменила още бая квартири. Вие сте били като дядовата ръкавичка. Да. И на едното момиче цъка някаква игра така, която трябва нещо да правиш постоянно през деня на нея. Тамагочи, и, така. Не, не, не. Аз купих тамагочи. Днес ми дойде тамагочето от китайците. Като старите ли или по-модерно? Да, е така. От нещо. И на тази тъпа игра, явно като не направиш нещо и тя пищи. При което спим човек вечерта, пълна тишина и се чува някакъв бебешки рев. Не! Е такова нещо. Не! Просто се насрах. Не! Значи, това е вече на коза бие. В квартирата на Гошо, където живях... Стана коза от... Не! Как блеят бебето? Оле, да, това е бебе агънце! А бебетата как правят? Не! Не, не, как правят бебетата? Не! Курва! Не. Като живях в квартирата, където беше живял и Годжи, имах телевизора ми, който... Верно, че ти имаше пътеката на Годжи. Да, човек, той беше другото и аз го бях забравил. Телевизора ми, който и в момента използвам, беше окачен на една стена. И телевизора се пускаше всяка вечер към 2 часа през нощта. Самичък. Не. И взимах мерки за това нещо. На Слави. Не, как? Не. Защо ста? И започнах... Дами и господа, добре дошли. Не, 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 защото директно Слави на един стол. Спишля. Да, спишля. Спишля. Там. И вече почнах да взимам мерки. Да съм го изключил, legit да съм го изключил, примерно да съм го забравил, примерно да е някакъв таймер. Това първата вечер. Пуска се отново. Втората вечер... Вече съм някакъв... Директно чупя този телевизор и се тръгвам. Дали, примерно, гледам дистанционното къде е. Дали е насочено срещу телевизора, примерно нещо да се е случило и да, се, да е тръгнал. Не, не е насочено. Гледаш, телевизора е изключен от контакта. Скривам дистанционното, примерно, зад възглавници, слагам възглавници върху него. Следващата вечер пак се пуска телевизора. След това махах батериите. Ма на канал или на черно? Човек, аз... На черно. И така се появява една ръчичка. На черно. И на следващата вечер... Мисля, че ще скоча през прозореца, ако такова нещо. На следващата вечер съм махнал батериите на дистанционното. Вече няма нищо как да работи. Пак се пуска. Си... Добре, появява ти се ръка през телевизора. Какво ще направиш? Скочиш ли през прозореца? Директно е. Как така без такова се пуска? Ами, не знам, още не знам как се пуска и защо се пуска. Все още ли се пуска? Не, не се пуска вече, но беше факт, че се пускаше в продължение на седмици този телевизор нон-стоп и се беше наложено. Ама само в 2 часа? Ами, от порядъка на 1 до 3 часа, да. От 1 до 3 е така. Ние си лягаме, заспиваме и просто телевизора ни буди. И аз ставам и го изгасявам и това беше редовното нещо. Първите вечери бях супер нафилмиран, но вече после беше станал част от живота ни. И започна да го изключвам от контакта и вече като изключвам от контакта, тогава вече не се включва, което е, нали, тогава ако се беше включил, ще я да побесня. Бах ти двама, като сте окей, ма да, само ако но беше... се наложи да не съм в града за около 3-4 дни и ми звъняха по телефона през това време да ги е страх. Не. Брат, ще да се... се включва телефона и ми няма... Да ви доверя ли една тайна? Да. Ти си бил. Боми като я няма вкъщи. И да е страх, нали? Малко ми е... И спиш нощница. Страшничко. Спиш ли с нощници? Пискачил. Да. А скачаш ли в кулите си от злато? Иван. Да. Имаш ли си купчинка, дето се мяташ в това? Да, от една сутинка. Ами, тя е тайна. Тайната купчинка. Аз друга тайна да ви призная, мен също ме е страх. Като бях малък, много ме беше страх. Имахме коридор, който е на за... смисъл, нали? О, най-лошото така, е това, така и така. И мен много ме беше страх да преминам през този коридор. И винаги ме беше страх, че Магонагъл ме гони. Много ме беше страх от Магонагъл. Какво те гони? Магонагъл. Какво това? От Хари Потър. Минерва Магонагъл, една професорка. Okay. И точно от първите два филма бях гледал тогава. Много ме беше страх от нея човек. Много респект имаш и бях някакъв фак, Магонагъл ме гони. И
Мента от предизвестена смърт ми е била най-големия страх. Но, това е тая мократа, нали? Мократа жена. И имаше... А тя каква е историята на нея? Защото аз не съм гледала. Дари? Омага, толкова ти се дари да... Искам сега да не съм го гледал и да го гледам след за път. След 7 дни ще умреш. Кладенеца? Да. И каквото и да направиш, не можеш да го предотвратиш, ще умреш след 7 дни. Да, и се оказва, че всъщност тя... Едно, била е едно момиченце, което майка е изперква след раждането и това момиченце е някакво зло и влияе на всички. Те имат коне в тяхната ранчо или там не знам какво. Побърква конете, те я затварят там в конюшната да седи някаква затрита там. А някакви много, като цяло някакво тъжно дете и то... Накрая майка му го убива в кладенец май. Да, в кладенец. И общо заето има една касета. Ако я гледаш, след 7 дни умира. След това изкарват милиони долари от полицията. Да. Но е хубаво да се гледат всички части. Но е, ами не е хубаво въобще да се гледат такива работи. Добре, какво ти носи да гледаш филми на ужаси? Ми готино ме, не знам. Страх, тръп, хема е страх, хема е готино. Правят те психопат и убиваш приятели. Не е чувство, което да може... При мен не е чувство, което мога винаги да имам, но го искам. Ако е хубав филм, го имаш. Да, но винаги го желаете да има моменти в живота ми, които съм, о, сега искам много да ме страх имам. Искаме те да усетя тръпка да ми е някакъв филм. Така, така. И от имаше много филми на времето, дето винаги от някакво огледало се случва. Е, това на мен ми е. Това на мен, на мен да, ми е много да. Страшно. Мен имаше един, значи да гръч ми беше този филм, който най-много ме е психирал за тъкара. С това протовчет, да. Зловещ. И освен с него, там много неща се случваха в много... премахваха клишета на това, че си в безопасност някъде. Примерно, като се завиеш под одялото, всички си мислим, че сме под безопасност там, под одялото. Обаче не е да гръч, примерно се появява точно ръката под одялото. Примерно, под душа си миеш главата, ете и само се появява една ръка, където да. Точно на главата. Много гадна се. Не на главата, отзад на косата се виждаше. Да, значи не дейте, защото под душа ми е едно от най-страшните места. И никога не си затварям очите. Значи тази вечер няма да се къпа, да. Няма да пия, наистина, не да няма да излизам от под одялото. Никога не си затварям очите под душа, хора. Под или над одялото да съм в крайна сметка. Над одялото трябва да си, под одялото като и никога, това от мен да го знаете, никога не трябва да ти виси единия крак надолу. Винаги. Да, винаги двата крака прибрани на леглото. Защо? Защо? И защото ще го хване чудовището. Е, поне ръката ще се пусна, за да може някой да ме хване за ръка. Това не е четирен... Аз като малък... Румбата пак чеки бойските му. Аз като малък, като малък... Румбата винаги... такъв му викаш, Румба, внимавай, полтъргайст той. Ма, готина ли е? Аз като малък винаги двата ми крака висяха и едната ми ръка висеше. Ами защото леглото ми беше малко по-късичко. Брента ли беше страх? И от тук, от кокочета ми висяха краката и винаги едната ми ръка беше така надолу от леглото. Тоест си спал на два стола. Дори сега ми е гавно, че едната ми ръка виси от тук и си я прибера. Ако в как да искам хвана. Сяда, май няма в стаята и да... Е така да стресна отзвър. Не. Не обичам. Е сега Румбата да те заблуди с някакви работи да са... Майко, Румбата е сега, ако някой го погаделичка, както няма никой зад него и... Сам да го погаделичка. Румбата ли от кого е страх най-много? Ма не бъди... От гарелчо. От гарелчо. Да. От гарелчо. Гарелчо. Това е духа, който гаделичка хора. Не го ли знаете, бе? Гарелчо, не го ли знаете? Не го показвай. Добре. 660 души ни гледат. Дайте още 6. Те бяха по... Така, Добромир Томов ни е подкрепил. Кой друг още? Добре. Иван. Ще се страйкнеш. 660 души. 662 души. Аре, още 4. Ох, много е светло. Много е светло. Светло? Да.
6620. Айде да прави ни крипарска обстановка, Руми. Да. Не, не искам гъдълче. А попче му очи покажа. Ето го гъдълче, вижте. Вижте гъдълче. Не, не покаж попче. Това реално ли така се казва? Ама те са много гъдълчовци. Те са... То не е един. А ти стия манджи до гъделчо. Не един гъделчо, не е двама гъделчо. Много ги оставяше манджи, да не идва гъделчо. И гъделчовците какви са? Да, Иван, любимите ти малки хора. Окей, гъделчо. Що те мога да гъделиш като супер гъделско. А ти ако имаш цяла група джуджета, ще ги караш ли да си обръснат главите всички? Да, и ще ги насъсквам срещу големите хора. Аз ако съм шеф на джуджетата, но ще ма дразнят големите високи. Само мъже джуджета ли ще са? А? Ама ти ще мъже... Да, той има ли мъж... жени? Има. Има ли? Даже между другото хора в... В те рилчетата супер много по едно време бяха почнали да ми излизат някакви секси джуджета малки. Жени. Не мисля, че я проприят това. Еми, те реално са си секси джуджета. И си искала да траскаш секси? Не, не съм искала да ги траскам. Но... Ми просто не знам, що ми излизаха. Защото някой, защото някой крипар от клуба ми ги е пращал за това. И на мен ми излиза също да се призная някакви уж ход джуджета. Да. Не са ход. Главно са джуджета. Да. Той, че се гримирала като сервитьорка от Hooters, не те прави висока и хубава. Добре, а Боми, ако при нас живееха 7 джуджета. В дома ни ли? В дома ни. Боми щеше да спи и да е по-бяла, отколкото сега. Да не яде ябълки много често. Какви задачи щеше да им дадеш да правят вкъщи, докато те няма? Да ти ушият рок. Да пазят тишина. Да пазят тишина. Реално е права. Защото аз ще поудея, ако ми постоянно слушам някакви ме-ме-ме-ме-ме. Боми е най-практичната с желанията си. Боми! Боми! Имейла ми не работи! Боми, какво да направя? Някакъв джин идва при Боми, какво е три желания. Ами искам фирма, която се издържа сама без да правя нищо и някакви най-логичните желания за всичко. Няма да се пожелая за голям хуй, примерно, или нещо такова. Седем джета, ама да мълчат да не дигат брева. Дано Боми да не се пожелая за голям хуй. Малък мога да понеса евентуално, ама голям... Трябва да факт чекнем нещо, на секундата трябва да чекнем. Румба, можеш ли да намериш колко е най-дългия пенис на джудже? Също така, колко малък би понесал? Колко сантиметра е джилбрейкъра? Най-високото джудже, знаете ли колко е? 4 см. Колкото мен сигурно. Не, това сме го правили в подкаста. Вече. Метър 40 и нещо. Метър 43. Над 2 метра е най-високото джудже. Има просто дорфизъм някакъв. Той се е родил джудже. Някакъв момент е пристигнал. Трябва е поръстин. Просто са му казали спри да бъде джуджето и някакъв не се сетих. Престанало е да бъде джудже, е станал гигант в следващия момент. И примерно на 30 години е пораснал и е станал супер грамаден. Румба, зърна. Не показвай снимки на това, което ти казах да сърчваш. Да, не дей. Само цифрата ме интересува. А, чакай. Ти мислиш, че искам да го видя ли? Румбата ги е лайнъпнал в Chrome, Mozilla и Firefox. Ето го. Най-високото джудже е 212 см високо. 234, значи на 18 години е 122 см, на 51 години става 234 см. Вау. Аз в един ден се разминах с едно доста високо джудже и Адам беше Райнер много нисък. Казва. Чакай, казва се Адам Райнер. Добре. Той е единственият човек в историята на човечеството, който е имал едновременно и дворфизъм и гигантизъм. Да, сещам се, че сме говорили наистина това. Така, умрява 1950 година. Роден е, къде? В Грац, Австрия, града на Арнолд Шварценегер. Като дете е бил много малък, слаб и слаб на мускули също така. На 18 години... Правим Google Translate.
Да, на 18 години е 122 см. Затова не е приет в австро-унгарската армия в Първата световна война. Кога спираш да бъдеш джудже и си просто нисък човек? Следващото изречение ще да ти го отговори. Типичното характеризиране на дуорфизъм е възрастен човек с височина под 147 см. Чете си! Колко си? Миши се. И един. А честно? Е, по-малко ли мислиш, че съм? Да. Е, стига да е, нали ме мерихте в бекстейджа? Ники беше толкова. Ники не ти не е бил чучно. Толкова, Ники. Ники е по-висок от мен. Една глава над теб. Е, не една глава, ама някакви сантове. Добре. Някой пише, този подкаст е ли да свършва? Иван трябва да слуша музика скоро. Какво трябва? Кой ти пише? Иван трябва да се съпочва. А, да. О! Кажи днес какво правих, като се събори. Колко часа стана да слуша музика? Ами в някъде към 9 часа си слушаше музика. Не, глупо ти по-рано беше 8, 8. Нещо, 8 и половина. Та спая жената, какво става? Та спая жена. И е така и с кръчето и с музиката. Е така и си тактува. Така. Няколко години по-късно джуджето е в резултат на някакъв тумор всъщност. Естествено. Добре, изведнъж е пораснал за... супер много. През 20-те и 30-те си години е пораствал с 9 см на година всяка година. На 33 години на е станал 2 метра и 18 сантиметра. Дали първо е имал супер микро такова и после му е станал някакъв огромен? 2 метра и 15. Така, от 43-ти номер обувки... Пича е преминал през три човешки състояния и пак ти показа хуя му. Слушай, хуя му най-вероятно е растял, защото... Хуя му най-вероятно е растял през цялото време, защото обувките му от... Така ли, 43-ти размер от номер 43 обувки е станал номер 57 и половина обувки. От моя размер. Значи като джудже е носил колкото аз съм така. Абай, че той е бил като Билбо Бегинс. Да, много яко. Торбинс, да. Много са сладки хобитите с големите им крака. Имат... И несъществуващи им. Да. Еба си. Оля не се разминах с едно джудже, което беше високо. Но не... вижда се, че... И джудже... Хора, твърде много говорим за джуджетата, без да е дошло нито едно джудже да каже неговата гледна страна, точка. Да. Ами аз съм ги поканил. Ама главния ли да викна? Не, някакъв нормален. Ами аз познавам шефа, той не знам дали в момента е. Петър се казваше то шефа на джетата. Чакай, сдружение на малките хора. Чакай. Ето го. Значи, сдружението на малките хора. Кой е главния? Това да не е в Стара Загора? Не е в София, България. Ангел Кънчев 2. Това ли е адреса на малките хора? Как се каза главното джи? Е, сега ще го покажа, чакай. Ето ги всичките. Абе, това не е ли Совкина? Главното джи? Не, не е май. Случина ли го избира да е най-големия, примерно? Или, по... Или най-малкия? Защото... Трябва да си най-голямото джи, си най-малкия, реал. Ами аз ги каня, моля ви хора, който... Да, ето го, той е моят човек. Ето е шефа, аз го познавам. Изглежда като всички други. Това с лилавото. Били сме на едно събитие заедно. Какво? Имаше ли делови с злато и даги или... Това не се ли приконива, брат? Брат, толкова ще е яко да имаме
комедиант, който да има... Ами да, ама защо не... Се бала с такива неща. Или някаква болест поне, смисъл. Е. Само готините. Що нямаме някой шизофреник? Абе, те са пуснали обяви в JobsBG, търсят работа. Джучетата ли? О, да. Е, има ли някой, дето търси подкастър да е? Психолог търсят. Ама като как? А. Сдружение на малките хора в България. Малките българи. Национална организация малки българи. Малките пантери. Заради всички тъпшики, които ми идват на ума. Много ми е... Като стане психолог, ще плащаш ли? Аз съм голям приятел на малките хора, нали знаете? Да, Иван. Жоро Совкин едно време, той е от класа на баща ми. Абе, хора. Знаете ли, че е от класа на баща ми Жоро Совкин? Не. Искате ли да ви садна с нещо? Аре, моля. Мислите ли, че днес тук е духа на Мачо Пери? Да. Вярно, че той умря, бе. Беше ли ви гадно? Да, беше много гадно. Бо ми гледаш като луничката. Не ти е било гадно. Мен гадно. Още ми е супер гадно. Аз се събудих по-рано през деня тази сутрин и го открих преди да залеят вълните там. Единствената ми мисъл беше, сега ще трябва да го преживя с всяко стори, на което цъкам, и беше точно така. На мен пък не ми излезе само Майк Гевели. Не, кой ми каза? Вие ми казахте оня ден и забравихме да го кажем в клюките. Еми, то беше вчера. Стана след клюките. Имахме... Хора, буквално, точно, супер наскоро, точно е така от нищо си виках. Абе, това е супер странно за Холивуд, че всички са живи все още. От приятели? Да. Свикам, те скоро ще почнат да умират и ще е супер гадно. И умря най-якия човек. Те са много млади. Първото, което е. Те са на 54-я починал. Той е имал отвратителен начин на живот с отвратителни... И той се е отдавил във ваната. Сигурно нещо е правил. Да. Нали, психически не знам въобще как е бил, но външно не изглеждаше особено добре. Искате ли да ви кажа най-зловещото? Да. Аз му отил вчера на Инстаграма. Последните му 5-6 поста, както до тогава някакви супер нормални неща, износ започва супер крипарските и винаги има нещо за Батман. Примерно снима луната и пише Do you know what I mean? I'm Matman. И така се нарича Matman. Последната му снимка, най-последната 6 дена преди да умре, е в джакузито сам. Вечерта. И отдолу в коментарите пише, че всъщност Батман сказва последната глава от книгата му и по някакъв начин се свързват с това, че е давал хинтове, нали, с тези последни постове, които са наистина супер странни. И отдолу някакви хора му пишат кажи добре ли си, повикай помощ, някакви такива неща. И не знам как реално близките му не са се усетили, че нещо се случва, защото то е очевидно, че е някакво добре, странно държание. Добре, смена, се случва нещо, какво ще направиш? Ако изперкам, сега изперквам, ставам тотално луд. Какво ще направиш? Еми със сигурност ще дойда и ще те питам, нали, какво се случва. И аз ще кажа, махай се, махай се. Аз ще кажа, махай се, нищо няма, махай се, махай се. И ако това кажеш, знаем, че не си добре. И какво ще направите? Ще накараме Боми да... Ще кажа на Боми да... Да те прибере. Ще кажа, Боми Иван нещо. Боми Иван припляска. И аз ще кажа, Боми нищо ми няма. Боми Иван го хапи штъркела. Иван си пръсна панера. Бахте, не искам да ме прибирате в лудница. И това са, нали, ситуации, в които наистина се вижда, че на човека му има нещо. Има такива ситуации, в които не им личи, че са депресирани, да, и че обмислят нещо подобно. И е най-нормален и щастлив и усмихващ се човек. Реално всеки един от нас може да... Утре. С Бритни буквално направихте обратното. Личеше, че не е Фред и всички бяха, що не освободят Бритни, що не освободят. Ама при Бритни беше друго, защото знаехме, че тя първоначално все едно е била окей и в последствие на години вече, че са ограничавали, са тъпкали с лекарства и вече тогава, нали, изплясква. Ми не знам. Еми Лайнхаус със сигурност са виждали хората, че не е окей.
И нали пак? Елвис не са виждали, че не е окей. Да ни по едно кило кока на ден. Е да, ама тогава някак си е било по-нормално това. Брат, колко да е нормално да прибиваш всички, да опожаряваш хотелската си стая, да шибаш едно кило кока. Ама чакай, той едно преди кило. Да умре, той май вече е спрял да... Той май от абстиненция ли бил умрял, бе? Май е бил изпаднал в такъв шок, че дали, не взема. Ми, то, той нали се знаеш, нарича матман, когато е на наркотици, написа Турбо. Все едно казва, че... Ами може да. Имаше един от постовете, беше една ръка как хвърля на масата. Примерно крамберис, какво е? Червени, червени боровинки. Боровинки. Няколко такива крамберис и пише, представяте ли си, ето това, имах, ето това имах да ям тези дни или нещо сорт. Какво означава това? И отдолу някакъв беше написал, вокалиста на Cranberries умира от свръхдоза в джакузито си, не знам си какво, не знам си що. Което пак е супер филм. Представя си наистина да е пускал чак не. Такива дълбоки хинтове. Ами не. Защо да не? Ти като превъртиш и знаеш, че ще се самоубиеш. И да си го представям за всеки, осъзнах, че никой не го прави. Не бе, всеки прави, всеки пише бележка преди да се самоубие. Но не са толкова. А добре, реално това опит по някакъв начин подсъзнателно някой, искаш някой да те спре ли? Ами не, ти самоубийството обикновено е наказание за другите. Искаш да накажеш някого. Не мисля, че е така. Не е така. Не е така. Според мен, според мен най-често си е просто, нали, това, че... Когато е от любов, искаш да накажеш то, който не се е влюбил в теб и да го накажеш като самоубиеш. Не. Това е... Не. Не мисля, че самоубийството го правиш заради другите. Абе, правиш си го за... Има доста... Според мен е прав Иван за това. Според мен ти го правиш, нали, решил си, сега ще го правя, нали, така и така, но винаги по някакъв начин подсъзнателно се опитваш да намекнеш, за да те спре някой. Дори без да го осъзнаваш това. Мислих го е страх да го направи. В Ягода, едно от децата, като бях малък, беше влязло в тая къщичка, къде се държат лопатките и мутиките и беше намерило чичо се завързана е така за това. Бесиха се много. Като бях сега не съм чувал никога някой беше да се обеси. Беше популярно между другото. Да. Бях малък, се бесиха супер много. И аз имах един близък приятел, който се обеси близък негов човек. Фан Таймс. Бесенето е много гадна смърт между другото. Да. Чупиш врата. Ама поне е сигурно, защото примерно сега, ако е по-популярно да се нагълташ с неща, нямаш гаранция. А дали е сигурно? Дали е сигурно? Абсолютно сигурно. Представи си, че нещо стане. Представи си, че нещо стане и просто приносиш, чупиш врата и оставаш някакъв инвалид. Чупиш врата, ти умираш от чупване на врата. Да, ама не умираш. Ако не стане до края, ми само допускат си инвалид. Еми, нали се задушаваш там? 10 секунди повече просто. Не, по принцип е така, но хипотетично, със сигурност, няма 100% успеваемост и все някога е възможно нещо да се обърка и просто да си... Да станеш инвалид. Да, да спребеш. Аз затова и от хаповете се притеснявам, защото ако оцелея, айде ще се нагълтам, пак ще умра. Обаче, ако оцелея и стана малумен, има такава вероятност. Да. Те няма абсолютно. Да искат да убият, тя ти няма да имаш капацитета с самото. Оф, да, и ти няма да мога да кажеш. И ще затворник в тялото си. Това е крип, това е страж. Това са страховете, които аз имам, не от гори и от Haunted Mansions. Аутхаймери е такива неща ме плашат. Тези със сигурност. Защото да живея сега, с който примерно след 60 години не спомням, че сме правили такива неща, сега ще е много по-тегаво, отколкото да... Добре, ма на теб няма ти е тегаво. Ти не го помниш просто. Ти не знаеш какво е в неговата глава. Според мен човек усеща. Ти може да влезеш в един ад. Примерно тая, която крещи в центъра на София. Да, на нея съм. Аз мисля, че в главата е ад и има някакви дяволи и неща, които я преследват постоянно и я стряскат.
и тя крещи нон-стоп. Има го това според мен, да. Защото за вкар... е нормално. Гледали сте филма Ванила Скай, мисля, че беше да, с Том Круз? Да, да. Дето той стана грозен, пък... Да. Аз много неща не разбрах от този филм и мисля, че трябва сега като голяма да го гледам отново. Какво не разбра, например? Еми, много давно съм гледал, например, много се губех кое е истината и кое е реалното. Всичко беше лъжа и всъщност той при катастрофата са го замразили, защото е много богат. А, и са го замразили и му пускат като филмчета. Но той винаги се вкарва от нормален филм, в кофти, се вкарва в кошмар на края. Филмар. И винаги завършва супер, супер гадно и така е живял много години замразен. Ели си колко живота, примерно 500 живота. Там е любимата реплика на Пенелопе Круз. Какво казва? Той нещо я караше тя да му каже... И тя вика, няма ти кажа, няма ти кажа, това я кажи ми и тя, ще ти кажа в друг живот, когато и двамата сме котки. Не е ли супер добро? Това ли ти е любимата реплика, Петя? Буквално не помня филма, какво се е случило, но помня тая реплика. Не беше тъпо, яко беше. Тъмблър каза. А, добре. Така ли? Еми явно са го направили след това популярно. Така ли? Аз това е мрежата, която я пропуснах. Нищо не знам за Тъмблър. Абсолютно нула. И аз защото най-яките години. Аз имах Тъмблър. Добре, какво е имало вътре? Снимки. Такива някакви... Чак пак всичко. Всичко. Беше супер вайб. О, в Боми е имала Тъмблър и е била от едни момичета, които са спрят. Аз тук ще сложа това и тъмблър. Боми ти си била аут, нали? Било е най-перфектният поддържан Тъмблър, сигурно. Боми винаги е била много в крак с нещата, които са актуални и се случват. През цялото време, откакто те познавам, винаги си била на върха на актуалността и на... Благодаря. Ами да, когато... Тъмбур беше наистина, но... Само Be Real не успяхме с теб да подкараме. О, човек, всеки ден ми пуска нотификации. Просто се още? Това ми имам го, да. А ти пускаш ли си? Не, не пускам. Оф, аз не си го дори не съм го инстаграм. Какво беше това? Дали ако говорим за Be Real, Be Real, е сега ще се сети да ми пусне нотификация. Като Snapchat, ама винаги трябва да имам, пращаш снимка. Имам от днес. Да пусна ли един? Имаш ли фолуари? Не знам. Welcome back. Имам два бонус Be Real. Be Real никога не съм стиглил. Ето. Ми... Какво правим? Готови сме. Ма какво правим? Какво правим? Мега се ляка. Снима отпред и после снима отзад. А това, което е... Супер изтърсен. Твитър няма вече, нали? На закачалката, ма филмира супер. А, то пък има и шапка. Твитър има ли вече? Няма Твитър, нали? Има екс. И всички му викат. Не. Кво е бом? Майко, затворих. Затворих го. Кво затвори? Ева, айде пак. Ева, не мога да го... Как да го... Ами не искам да се вижда... Ами цецката ще се вижда. Аз снимай цецката. А от цици, какво е това черното на футиола ти? Отдеве го гледам. На футиола, да. Убиците ми. А, извинете. А това флешове ли са? Да. И аз си служи един флеш. Оф, искам да ти пробвам това за носа, обаче си го врал в носа. Аз не забелязах флешове. Те болят. Така ли? Ими, като стоят дълго време, ти прещипва. Не, флешовете не ми ходят, но ета малката nose ring ми ходи. Служи си на зърната. 100% обмислял. Ти 100% се обмислял да си пробиваш зърната. Не, никога не съм мислял да си пробивам зърната, защото са ми гадни. Но си татуирал неща на плочките вече. Оф, добре, чай, че направи така и викам този си пробия хуя човека. Така наречения корем. Искам да си направя... се нарича. Искам да си направя два пиштола. Оф, Цецка, моля ти са... Той бъд пичо. И рози. Да, буквално като някаква кучка. Два пиштола и рози. И панделки на отзад на сгъвките на краката, нали? И един жартиере. Жартиере. Да. Като отзад карибска пиратка. Отзад една корона. И най-любимото ми беше в How I Met Your Mother. Има ли с баркод? Да, Пинк има баркод.
Pинк? Да, да. Като малка си казвах, само да порасна един ден, е такъв татус си направя. Първата татуировка бях убедена. Нали? Нали? Аз си казвам, защо не си направи. Само че се чудих на какво да е баркало. Защото реално нищо не правя. Ти си го правиш с твоите си неща там. Примерно. Кои са моите неща в седми клас? Годината ти на раждане. Да. И там любимото ти число, то е 7. Да. И примерно номера ти в училище. Да. 11. Твой е бил 22. Не, аз ако трябва да бъда честна. Кой номер беше? 22. 18 май. Аз бях 11. Аз бях 11. Но аз тогава мечтата ми беше, нали, ще си направя баркод с някаква песен на Eminem. И какво това е, Яко? Не си направих. Еми направи си, Яко. Е, не. Аз ще го направя в понеделник. А то баркода може много думи да се държат. Еми не, то е примерно на нещо баркода, на албума. Това, което ти да направя един basic си фурскрин. Реално може да си направя на всички албуми, на всички певци, които ма кефат. То сега е на тренд да си правиш QR код, такъв, как се казва, на Spotify тия... По друг начин го наричат, но да, идеята е като го сканираш и то директно те препраща към Spotify, към определена песен. Бленда дето е това. Значи това, ако баба ти и дядо ти са евреи, направо ще запалят. Мале, да, човек. С QR кода ли? Да, много мразят такива неща, защото това е символ, все едно да ги маркират в концлагерите. И сега са намерили просто TikTok как да го правите. Да, аз да го виждах много възрастни хора в Австрия, които наистина ли? Имат и са го направили черно. Наистина ли? Еми да, той има доста... Омага, разкажи ми повече за тия хора, които си виждал. И ми примерно в магазина виждаш някаква леличка 60-70. Има числа, 10 цифрените числа. Няма числа за просто черна, е блекаут черно, само черна. На едно с коректор, само че да, черно. Да. Бах ти якото. Как така? То да е яко, бе, цецка, нищо. Е, въобще не. Естествено, че не е яко да се е случило, но се е случило вече. И ти го и виждаш. И мои познати евреи никога не съм виждал с татуировки. Винаги са били против такова настроение. А мисля, че гледахме филм с някакви евреи, имаше с татуировки, им беше странно. Е, в днешно време... Еми няма, ти си възпитан, баба ти и дядо ти, като са драйфали, като видят такова нещо, и малко и ти си възпитан да не се татуираш. Да знам, променят се нещата. Нали, да, много е тежко това, но... Ако имаме фенове евреи, да пишат дали приятелите им евреи имат татуировки и какво е тяхното мнение на семейството и... Е, виж сега, той има разлика от татуировка до татуировка, нали, няма да... Да, просто няма да използват рапсо. Цифри. Да. С римски. На Цецо микрофона, обаче той не трябва да бъде усилен, ами Цецката трябва повече да си говори към микрофона. Да. Цеци, искам да научиш където и да си, винаги е така. Ами аз го правя често, обаче пръстените ми много се закачват по това и сърчува. И затова не го местя много. Нали ти пратиха ня с пръстените? Кой? Като мъж с пръстени, как постоянно... Да, и да. Се показва пръстени. Ама ти имаш твърде малко, имаш само два. Да, и ми да сложа. Аз ще подарим още пръстени. Аз си имам още един, дето... На Комери клуба. А, на Комери клуба. Да. А може ли да се носи сребърен с златен пръстен? Да. Не, не ма кеф. Може, ако успееш да го пълнеш, да изглежда добре. Готино е да се смесват метали, но просто трябва да знаеш как и с това да ги съчетаваш. Кога ще стане? Ако носиш златен, сребърен, меден и някакъв друг, някакъв черен. Значи си ги открадна. Ако ги носиш наведнъж тези пръстени, бягаш от някъде. А меден пръстен има ли? Ползва ли се много? Не съм виждала аз. Тож... Не съм виждала. Той ще става бързо, ще се окислява сигурно. Кво? Баща ми пише, Цици, гледам подкаста и ще заключих телефона. Какво да правя? А той ми пише от телефона си в момента. Ама иска да му кажем в ефир, да може да го прави. Ами нямам идея какво искам да му кажем. Айде помогни му. Айде помогни на баща си. Той така прави в принцип. Той... Може нещо да не го... Натисни копчето и като натиснеш копчето за старт на телефона, погледни ще излезе... Погледни е така на телефона след това. Да. И той с Face Recognition ли е неговото? Не, с Finger Scanner. Значи натисни копчето отстрани и си сложи пръста върху скенера. Гледай максимално под брадичката да е телефона.
Да. Всички ще стигнем до там. А все много ме досрамя. За бащата на Цецо гледа подкаст. Нищо лошо не сме казали. Да, ние сме супер гучни. А за какво говорихме точно преди за това? Татуировки. За курви. Ужас. И бащата на Цецо. Ебала, на малкия. Браво. Ти той не са кив на вулгарни работи. Така ли? Цеци, прайма ти е тук. Безалко. Е, там зад Иван. Аз видях, че го правим там. Този правим, един фен го подари, но е седял в клуба, пред клуба. Тоест, е седял няколко дни. А то какво е, и... какво е това? Най-скъпата напитка. Ето, нищо му няма. Аз не скъпих правим за бедни. Да, ама не му знаем происхода. Red Bull. Ош. Clever Energy Drink. Не бе, Оши се казва. Оши не е ли витаминозна вода? Той какво е, не е ли също? С електролити? Това не е ли енергийна? Като Red Bull. Може да го видя. Аз не съм го виждал. Аз мислях, че е като Red Bull. Ми аз си мислех, че е такова, ма като го рекламират на много места. Казва, че има много електролити, малко или си какво си някакъв такива. Natural flavored. Кефи ме, че е розово. Мен пък ме кефиха бяло и синьо, има един. Да. Не, розовото е много яко. Strawberry watermelon. И някой пич е дал супер много пари, за да... 16 ля, брат. Твърде много е 16 ля. Благодарим ти много, пич. Ще остане за винаги с нас. Да, ще си седи тук. До коя година е годен? Студиото. Сигурно до... Ще го изпия 50-та. Тогава. До... В тъпите американци, брат. 24-та година е горен. Само една година. Една вода, която е толкова силна. Аз мисля, че нищо няма да му стане до 25-та година. Почва да... Искам да го помириш. Не. Ще го отворим да го помириш. Айде. Ще загуби стоеността. Ма нали няма го пием? Еми да, ма ти като отвориш някаква играчка от опаковката и си губи стоеността. Буквално има... искам да помириш играчката. Има 20 калории. На 100 мл? Per serving. Ама колко е едно serving? Или... Serving size. Ти винаги така правят. 10% coconut water. Ако искате да го ударим, това правим да живнем или да приключваме за днес? Аз няма да пия. Така, има 10% кокосова вода. Аз съм окей, какво кажете? 10% кокосова вода. Не ми интересно как ни гледат толкова много хора в момента. Иван, че те са държанието на някаква бутилка. Да, по-късно сме в туалетната в 2000-та година. Шампуана има много интересен текст. Трябва да се раздруса. Подкаст. Искате ли сега да направим най-дългия подкаст, Ева? Не, Иван, защото имаме шоу в Замано, в Пловдив, шоута в клуба. Благодаря ти, Боми, че ми напомни. На 3 ноември сме в Пловдив. Годишните награди за стендъп комедия ще бъдат в Дом на културата Борис Христов. Чакаме ви там. Билети в comedyclub.bg. А на 4 октомври, приятелчета, ще бъде... 4 ноември. 4 ноември. Благодаря ти, Петя, за навременната поправка. Моля, Иван. На 4 ноември, приятелчета, ще бъдем в зала 1 НДК. Билети вече са в продажба в comedyclub.bg. Чакаме ви, ще бъде наистина много яко шоу с много яки нови неща преди шоуто, вътре в флоето. Много курви и бел. Гортино. Курви и бел от всяка. Хубаво от курви и бел. Да. Така, да благодарим на хората, които ни подкрепят, защото само благодарение на вас продължава да съществува този подкаст и това го имам предвид наистина. Виждате, че се стараем от година на година повече и повече подкасти. Благодарение на вас имаме тази лента, благодарение на вас имаме тази паяжина, благодарение на тези микрофони, които са ми много любими и които реших да бъда екстравагантен, като вземем малко по-различни микрофони. И... Що? Кво? Ами защото винаги сме ползвали марката Shure. Аз от дете съм фен на марката Logitech и когато Logitech пуснаха high-end микрофони, просто се побърках от кеф и много исках да си вземам да имаме high-end микрофони на Logitech. И да, това са техния бранд. Сещам аз, че нещо ми е различно. Не е като Shure. Ами да, принципно другите ни микрофони са Shure. Да. И Rode имаме едни също. Rode ги знаем, ти се усеща Rode. Да. И така.
Благодарим ви още. For sure. Чакайте да ги изпратим както трябва. Да, оправи си косата. Да видим колко ще я оправя. Хване я на грешно. Да я бам майката. Вече наистина си оня с ръчичката. Още е тикнал бетона. Ох, това е много кеф. Къде са ми очилата? Майко... Половите ми очилата. Какво е? Какво е, ма? Шалчето ми трябва, нямаме шалчета. Оф. Сега съм Димо от Игри на волята. Да. Ама бъди, бъди прегракнал. Кажи, войни! Войни, готови ли сте? Готови ли сте? Можете да започнете. Екшън! Благодарим ви много, приятелчета, че гледахте. Извинявайте, че гледахте. Извинявайте. Ако нещо, извинявайте. Пожелаваме ви един много прикъзен и много страшен. Чакай, Цец. Дай на две ръце. И бах ти газара. Представяш си да беше пръднал от кушта. През цялото време. Щях да се разрива. Искаш да пробвам пак и просто да пръдна. Просто щях да ревна е тук на фучела. Аз между другото имам да правя 1000 лицеви опори. В подкаст. Ма нямаш, ние спечелихме. Абе, айде бе, ще си изпълня баса са. Ще направих 1000 лицеви опори. Кой някой ти каза да направиш ли? Не, просто сетих от цецката, нали сега направи две. Не бе, тя мен пита сигурно. Аз ще направя с 9 точно. Аз цецката пита. Не бе, защото е на моро такова нещо и нали си. Аз мислих, че искаш да покажеш какво можеш. Никога не съм го покажал. Това даже не ги правя правилно според мен. А чекан маската пуска. Войни, готови ли сте? Екшън! Силни, смели, сръчни. Какво беше? Войни, виж какви войни имаме. Нехи сме войни, човек. Представяш да напрачат на война и да отидем на гей война. Директно съм се предала. Ще пращаме боми на първи линии. Да, боми да ги плаща противника. Аз ще черпа войниците с бира. Ние ще бъдем не много ефективни, но много стилни войници. Аз ще ги замяташ коса. Да, аз ще ги забавлявам вече, като са нахванали. Иван от коса няма да язди. Мама кепче, Петя, в 2022 година битките на конст ще ги води. А, много ясно. Петя няма ядерни оръжия, хубаво. Няма кони и стрели. Коне, дракони, тя кози. Тя вижда гонки и тя е на война тук вече. Да. Трябва Петя да ни прави военната стратегия. Значи, момчета, България разполага ли с хеликоптери? Не. Дракони имаме. Basically, това са ми идеите за отбрана. Изчерпвам се от тук. О, имаш ли идея за отбрана да очертаем България с ров от вода? И камъни. Солни лампи на всеки ъгъл. Против енергия. Абе, ако ни видят, че сме цяла рота геймвойници. Ще ни е пътно. Ще смелят ли над нас или ще наистребят като кучета? Според мен те това чакат много хора, които са на войни в момента. Те затова отиват. В къде ли има гей войници? Чуш, че има гей армии. Къде си бе? Гей армия. Армитата. Where my home is at? Гей армията е много свирепа, е много извратена. Тя е като нормалната армия, ама по-цветна. Добре. Те язват, ама не коне ми един друг. На конче. Има се създави пак с... Пичове, колко такива коси съм изял днес, не е истина просто. Разумие е това. Ох, Боми, колко се радва, че страдаш с коса. Да, на уей, аз съм много горда. Вижте му бретона колко е. Ма много му отива. Значи Иван... Турция. Чакай да те снимам, че си много готин. Нека бъде светлина.
Абе, кога ще ходим пак на Васко Кръпката? Айде, беше много добре. Мисля, че така сме перфектни. Нека бъде светли. Дай да ви... Да, ти се вижда бритона, дай малко нататък. Нека има... Човек, това... Ти си чуйка. Когато се усмихнеш, преди да си проплакал ти. Когато те обидят, преди погледа Боби, дигнеш така, ти. Само в едно поле си да представяме. Така. Ай с тази песен да завършим, защото е много хубава песен. Аз пък кога ще науча целият текст? Надявам се с курс. Така. Айде, Боми, давайте, включвайте фенерите, започваме. Включвайте фенерите. Ние ще имаме 20 прожектора тук към нас. Значи в момента ни светят 1, 2, 3. Когато увехне цветето, преди да расцвете. Добре, готови ли сме? Готови ли сме за края на подкаста? Когато увехне цветето, преди да разцъфти. Когато падне птицата, преди да полети. Чакай. Когато мракът светлината затъмни. Когато спре земята, преди да се завърти. Всички! Всички! Когато те препънат. Преди да препъна? Си прекрачил ти. Ти. Когато те ударят, преди глава да вдигнеш ти. Когато ти се плаче, преди да си отворил очи. Когато ти се пее, а започваш да крещиш, тогава нека бъде светлина, нека има цветя, нека бъде любовта, нека има деца. Обичаме ви, приятелчета, обичайте се вие. Чао, честит Хелоуин на всички! Чао!